Карл Май, Банито Хуарес. Едно в Харар, човешкият живот прилича на море с неговите неспокойни, вечно пораждащи се вълни. Милиони и милиони променливи фигури възникват от водния масив, за да се появят на повърхността в продължение на един единствен кратък миг и отново изчезват. Къде, знае ли някой, застанал на брега, наблюдателят отправя хиляди въпроси към съдбата, ала до охото му не достига и думица. Съдбата говори и отвръщане с думи, а с дела. Развитието продължава своя безпирен ход и смъртният се вижда осъден да изчаква жадуваните събития с търпение, граничещо едва ли не с бесилието. Нито един час, нито една минута, нито една секунда не може да настъпи по-рано и никое деяние не дава своите плодове преди времето, предписано от извечните закони. Често човек стои пред някое происшествие с привидно съдбоносни последици, но дни и години минават и вече започва да му се струва, като че съществуващите причини са изгубили своята двигателна сила. Миналото сякаш е останало без последствия, а незнайните нишки на живота са загубили своята обтегнатост. Не се чува звук, не се вижда резултат и слабият човек е почти готов да се усъмни в справедливостта на провидението. Ала провидението следва неотклонно своя величествен неведом път и точно, когато той най-малко очаква, то се намесва в събитията със съкрушителен песник и смаяният от възторг човек осъзнава, че до дъното на морето на живота водят ниши, които сега изплават на повърхността и се сплитат на възел, развързването на който се предоставя в негова власт. Така беше и със съдбите, чието нишки се събираха в Райнсвълден. Минаха месеци, години без да се чуе нищо за скъпите същества, тръгнали по широкия свят. Те бяха и си оставаха безследно изчезнали. Макар и наохотно хората ги признаха за загинали, и на Трейнсвалден натегна атмосфера на дълбока и неподправена печал. Когато всички и най-обстойните издирвания останаха безрезултатни, те се видяха принудени да се примирят с неизбежното. Болката беше голяма и можеше да се смекчи единствено с времето, лекуващо като балсам. Лицата изразяваха тихо отказване от радостите на живота. Вече не се оплакваха, но дълбоко в душата си съхраняваха жив спомен за безследно изчезналите и не смееха да признаят, че все пак не са съвсем изгубили надежда. Така изтекоха нови 9 години и хората вече пишеха 1866 преди за поредицата събития, която изглеждаше приключена, да настъпи най-сетне едно продължение. До западния бряг на Аденския залив, свързващ Червено море с Индийски океан, е разположена една страна, която дълго време минаваше за нещо като прочутото тамбукто или легендарното Елдорадо. Най-дръзките пътешественици на празно бяха опитвали да я издирят и едва през 1866, британският офицер Ричард Бъртън звезда бе успял да проникне до там и да донесе сведения за тази изолирана държава. Звезда през 1854. Бънемист, навярно е имало чужденци, дори европейци, които са стъпвали в Харар, но не са съумявали да изнесат сведения за тамошните условия. Защото никой не се е връщал. Всички са ставали роби. Наистина, по инициатива на англичаните, по-точно по настояване на благородния лорд Уилбърфурс, бе постигнато всеобщо споразумение на народите за забрана за търговията с роби. Бойните кораби на всички страни имаха не само правото. Но дори и задължението да секвестират робските кораби, да освобождават пленниците. И да бесят екипажа от капитана до юнгата. Но десетилетия наред само тези мерки не дадоха решаващ резултат. Имаше страни, в които търговията с роби продължаваше да цъфти. В средата на 19 век, например, всеки посетител на Константинопол можеше да констатира, че там все още има къщи, в които се купуваха хора от всякакъв цвят. Особено доходен беше ловът на роби в местностите край Нил и териториите, разположени край Червено море. И по източното крайбрежие на Африка. Към тях спадаше и Харар. Харар не лежи непосредствено на брега. Тя може да се достигне от морските пристанища Сайла и Бербера, като се пътува през страната на сумалиците. Последните принадлежат към най-красивите представители на черната раса горд и воинствен народ, се и живеят в вечна вражда с всички свои съседи. Тъй, че пътуването между Харар и морския бряг е свързано с големи опасности. По тази причина много рядко се отдава на някой роб да избяга от Хара и да достигне Спасителното море. Там, където Сомалийската пустиня започва да се издига на запад, сиреч към вътрешността на страната. А стърчащите до сега голи скали и жълт пясък тук, таме отново показват признаци на растителност. Под залязващото слънце се движеше един керван. Той се състоеше от тежко натоварени камили и добре въоръжени мъже, почернели до тъмно. Отчасти загорели от палещото слънце, от части мургави по природа. Въоръжението им включваше дълги фитилни арабски пушки, бойни боздогани от тиково и абаносово дърво и лъкове, с които изпращаха опасните си стрели. Освен той, всеки бе затъкнал в пояса си дълъг остър нож. Камилите не вървяха свободно. Бяха вързани една за друга, като оглавникът на всяко животно бе прикрепен за опашния ремък на предходното. Всички носеха тежко натоварени самари, с изключение на една на чийто висок гръб се виждаше атуша звезда затворена от четирите страни са завеси от тънък плат за свободно пропускане на въздуха. Вероятно, вътре се намираше женско същество, до чийто лик не биваше да има достъп неканеният. Звезда носилка, бележка на автора, редом с тази камила яздаше на силно бяло муле предводителят на кирвана. Той носеше дълъг бурнос и тюрбан със същия цвят. Оръжията му бяха като на другите, само дето дръжката на ножа, прикладът и ложата на пушката бяха обковани със сребро докато яздаше до камилата на чело на шествието, острите му очи се взираха изпитателно към западния хоризонт. По едно време на поводите на мулето и се обърна към един от хората си. Осман, виждаш ли планинската теснина там отпред? Повиканият отговори смирено. Виждам я, о, ефенди! Там ще лагируваме тази нощ, рече повелителят. Ти вече си бил с мен в Харар? Ориентираш ли се все още в местностите? Твърде добре. О, Емир! Хубаво, от теснината не е кой знае колко далеч до село Елауда, а оттам има само един час път до седалището на султан Ахмед. Ще се отправиш нататък, за да му докладваш, че утре Заран ще бъда при него. Човекът се подчини. Докато развързваше оглавника, с който животното му бе вързано в редицата за другото, попита тихо със знак към носилката, така че само Емирът да може да го чуе. Да каже ли на султана какво водим? Кажи му, че носим тюл, коприна, месинг, медни листове, ножове барут, захар и хартия. Искам да разменя стоката за тютюн, слонова кост, масло и шафран. Но за рубинята няма да споменаваш още нито дума. Да взема ли със себе си налога? Не! Султанът никога не се насища. Ако още от сега му пратя налога, по-късно ще ми поиска нови дарове. Осман смушка камилата и тя се понесе на дългите си крака в най-бърз бяг. После кирванът се насочи към теснината, упомената от Емира. Когато ездачите слязоха от животните, наближаваше мигът слънчевият диск да докосне хоризонта. В тези райони това става някъде към 6 часа и е времето предписано от пророк Мохамед за вечерна молитва. Вярно, че бедуините повече или по-малко са до един разбойници, ала от друга страна са много религиозни и считат за най-голям грях някой да пропусне молитва. Ето защо членовете на Кервана веднага се събраха и коленичиха да се молят. За целта е предписано обредно измиване. Но тъй като вода липсваше по тези места, те си служиха с пясък. Оставяйки го да изтича между пръстите, сякаш беше вода. Едва след като свършиха, камилите бяха освободени от товара, след което мъжете насядаха по земята да се отморят от дългата продължителна езда. Неколцина не бяха свалили носилката от камилата. Но създанието, което се намираше вътре, не се появи. Навярно имаше заповед да не напуска носилката и да спи вътре. Емирът взе няколко от формите, които съставляваха неговата вечеря и наля малко вода от един мех в кожена чаша. Приближи се до носилката, дръпна до нейде да завесата и запита полугласно. Искаш ли да ядеш и пиеш? Не последва отговор, но една ръка се протегна и прие плодовете и водата. Аллах е велик, ала моят ум не е на мястото си, промърмори той. Все ще забравя, че тя не разбира нашия език. Сетне пое празната вече чаша и се върна на мястото си. По негов безгласен знак се надигнаха няколко мъже и взеха пушките си. Отдалечиха се от лагера, за да го пазят както от евентуално нападение на врагове. Така и да не избяга пленницата. След късо време всички бяха потънали в най-дълбок сън. През това време Осман отдавна бе стигнал и подминал селото, без някой да го спре и препускаше към хара. Когато пристигна, беше минал едва час, откак бе напуснал своя господар. След залез слънце портите на града се затваряха и никой не можеше да влиза или да го напуска без специално разрешение на султана. Осман похлопа, но трябваше да повтори неколкократно ритуала, преди да се появи вратарят. «Кой е там?» – запита той. Пратеник на султан Ахмед бен султан Абубек, отвърна запитаният. «Как се казваш?» «Името ми е Хаджи Осман бен Меемет. Към кое племе принадлежиш?» – продължи да пита пазачът. «Аз съм свободен сумалиец. Жителите на Харар гледат с презрение на арабите и сумалийците, но основателно разбира се, поради което вратарят заяви. Не мога да пусна някакъв си сумалиец. Ще бъда строго наказан, ако разваля рахата на султана заради един сумалиец. Ти наистина ще бъдеш наказан, отвърна Осман. Ако не съобщиш, че съм помолил да ми се отвори портата. Аз съм пратеник на Емир Арафат. Това изявление изглежда накара пазача да се замисли. Той знаеше, че сумалийският емир е предводител на търговски кервани и султанът винаги прави добри сделки с него. Ето причината да отвърне. Арафат. Тогава ще рискувам. Ще поверя портата на някой друг и лично ще отида да доложа за пристигането ти. Едва сега Осман слезе от камилата и зачака да бъде пуснат. А пазачът остави своя помощник на портата и се опъти към палата на султана. Всъщност палат е доста силно казано. Прочутата столица, човек с пълно право би могъл да каже прочутата с лошата си слава. Бе оградена от примитивни стени и имаше дължина половин час път и ширина едва ли и четвърт. Къщите наподобяваха каменни струпвания, а самият палат приличаше по-скоро на хамбар, отколкото на дом. Плътно до него се намираше едно съградено от груби камъни сводесто помещение, в което ден и нощ се чуваха да дрънчат вериги. Това беше градският затвор, в неговите дълбоки подземия никога не проникваше дневна светлина. Горко на затворника, установен там на местожителство. Той изобщо не получава от султана храна и вода, а дори и някой приятел и роднина да му носи ежедневно вода и обичайната там студена каша от просено брашно, пак му е писано да изгние с времето в собствената си мръсотия. Тронът на владетеля, неограничен господар на живота и имуществото на своите поданици, представляваше проста дървена скамейка, като онези, които човек вижда у нас при най-бедните семейства. На нея той седеше по турски, или потънал в дълбок размисъл, или пък даваше прием, на който всеки присъстващ трепереше, защото и най-малкото влушаване на настроението на султана бе достатъчно да пролее кръвта на първия, който му падне. И тази вечер Ахмед седеше на достолепното си място. Зад него по стената висяха стари фитилни пушки, саби, железни пранги за ръце и крака символите на неговата неограничена власт. Пред него седеше везират, редом с няколко мухамедански учени. На заден план клечеха по земята многобройни окаяни фигури, оковани в вериги. Всичките бяха роби и затворници. Султанът обичаше да декорира тронната си зала с такива нещастници, като знак за неговото могъщество и величие. Странично от него стоеше един от тези живи за оплакване мъже, с инжира на китките и краката. Фигурата му бе висока и слаба, сгърбена повече от горест, отколкото от старост. Огасналият поглед и хлътналите страни свидетелстваха за глад и дълбоки душевни страдания. Единствената му дреха бе дълга риза, прокъсана на много места. Той изглежда току-що бе говорил, защото всички погледи бяха отправени към него, също и очите на султана. Зловещи и заплашителни, като на инквизиторски палач. Кучешки син, кресна той на стария. Лъжеш, как може един християнски владетел да е по-велик и могъщ от един привърженик на пророка. Какво са всичките твои крале пред Ахмед, султанът на Харар? Очите на роба пробляснаха. Аз не бях крал, бях само един поданик, но един от най-благородните в нашата страна. И бях хиляди пъти по-богат и щастлив от теб. Султанът разпери десетте си пръста. Тутък си отъгъла и изникна един от приближените му, нарамил тежка бамбукова сопа и нанесе на стария десет удара. Такъв бе очевидно знакът. Робът не трепна. Изглежда бе привикнал на подобни обноски и ударите вече не му причиняваха болка. Няма ли да отеглиш думите си? Не. Владетелят заповяда да му нанесат 15 удара. След като заповедта бе изпълнена, той заговори. Аз ще ти докажа колко е голямо моето му гъщество. Ти си едно християнско куче. Бях заповядал да се прекланеш пред пророка, но до сега ти не си го сторил. Днес ти повелявам за последен път. Ще се подчиниш ли червей? Никога отвърна старият твърдо. Ти ми отне свободата, можеш да ми вземеш и живота, но не и моята вяра. Как ще ми докажеш могъществото си? Точно тук то престава да съществува. Ахмед сви песник и изрева яростно. Ще наредя да те хвърлят в най-дълбоката килия на Зандана. Стори го, рече робът, без да пада духом. Аз искам да умра, копнея за смъртта. Тогава ще свършат моите страдания и ще намеря най-сетне мир и покой. Добре, ти сам си го пожела, отведете го в най-противната тъмница, която може да се намери. При тази повеля на султана, палачът лови стария и го изведе. Навън се присъединиха, още не колцина, и го помъкнаха към сградата на затвора. При отварянето на вратата на среща им бликна неописуема смрад, задранчаха вариги, затворниците се завайкаха. Палачът и хората му не бяха взели светлина и робът не можеше да види нищо. Той бе отведен до един ъгъл, където придружителите му повдигнаха един тежък камък, след което желатат го бутна судар. Слизай християнско куче, захили се той. До два дни ще бъдеш излапан. Старият пропадна в някаква дупка, навярно два пъти по-дълбока от неговия ръст. Той удари лицето си в стената и силно се нарани, но няма време да си обърне внимание, защото едва бе чул камъкът да ляга върху неговия гроб и ето, че почувства някакви животни да скачат около него и да хапят голите му крака. Боже мой, нима наистина ще бъда жив изяден? извика той ужасено. Това бяха плъхове, кой знае от колко време гладували и сега получиха нова жертва. Нещастникът ги отръска от себе си и започна да ги тъпче с крака. Сграбчваше ги с ръце, душеше ги, а ластотиците ухапвания по краката му причиняваха страшни болки. Килията, в която бе захвърлен, едва ли имаше повече от метър ширина, а дълбочината й бе някъде към 3,5 метра. Той опря здраво гръб към единия зид и крака към отсрещния, и опита да се изкачи по метода на коминочистачите. Успя. При придвижването му нагоре един камък от зида се разхлаби от натиска, който упражняваше и падна на земята. Няколко от свъркащи звуци дадоха да се разбере, че камъкът е пречукал някой и друг плъх. Ах, слава Богу! възкликна затворникът зарадван. Ето ти, оръжие! Той отново се спусна долу, сграбчи камъка и заудря с него по земята наоколо. Плъховете тутък си го наваляха, получи многобройни ухапвания, ала той продължи да ги трепе методично един след друг, докато престана да мърда и последният. При опипванията наоколо, ръката му се натъкна на някакъв кръгъл, кух предмет. Изкрещя ужасен, беше хванал мъртвешки череп. Такава ще бъде и моята съдба, произнесе той. Господи, о господи, какво съм сторил, та да заслужавам такъв край. Проклет де Кортео, проклет де Ландола, беше застанал в мрака на килията си, отправил песници нагоре. В същия миг трепна от оплаха, защото някъде над него прозвуча глас. Ландола! Да, нека е проклет за вечни времена. В гласа се долавяше толкова ярост, че робът потръпна. Какво беше това? Попита той. Кой си ти, дето говориш по тези места испански, езикът на моята родина? Първо ти кажи кой си. Отекна надолу. Ти, който изби дупка в зида на килията ми. Аз съм испанец от Мексико, отговори робът. Името ми е Фернандо де Родриганда. Санта Мадона. Прокънтя гласът. Дон Фернандо, братът на граф Мануел де Родриганда Валга Медиос. Вие говорите за моя брат Мануел. Нима го познавате? Дали го познавам? Ами, че аз бях. Но чакай, изобщо не е възможно вие да сте Дон Фернандо. Та той е мъртъв от години. А аз ви казвам, че не е мъртъв, макар и да бе обявен за покойник. Истината е, че бе отвлечен от Ландола и продаден тук. Сеньор, това, което ми разказвате, звучи като приказка, и почти не мога да го повярвам. Но като поразмисля, не ми се струва невъзможно. Та нали и Дон Мануел? За това обаче по-късно ще сляза при вас, Дон Фернандо. Може би ще ми се отдаде с ваша помощ да отстраня още един камък. Сетне не отворът ще е достатъчно голям да мина отвъд. Ще ми помогнете ли, Дон Фернандо? На драго сърце. Веднага се качвам. Старият запълзя по тесните стени нагоре и с обединени усилия, двамата затворници успяха да отместят втори камък. Сега дупката беше достатъчно широка да се провре един не особено пълен човек. Слизайте, Дон Фернандо. Идвам след вас, рече другият. Само да не ни заварят заедно, предупреди старецът. Няма кой да ни открие. Ние сме обречени да умрем от глад или да бъдем изядени от плъховете, така че ще ни оставят сами. А и да посетят някой от два мани, достатъчно тъмно е да се пропълзи незабелязано през отвора. Ние трябва да поговорим. Идвам, Старият се смъкна отново долу и другият го последва. Килията беше толкова тясна, че двамата стояха гърди до гърди, но това не ги безпокоеше. Напротив, графът бе изпълнен с блаженство, че има човек край себе си, в чието лице очакваше да намери приятел. Онзи го лови за двете ръце и пробъбра. О, Дон Фернандо, нека ви стисна ръката. Чувствам се на седмото небе от радост, след дългите страдания, да открия съотечественик, тъй като аз съм родом от Манреса. От Манреса. Толкова близо до Родриганда. Изуми се Дон Фернандо. Да, аз съм само един обикновен човек и се казвам Миндрело. О, сеньор, толкова много имам да ви разказвам, но кажете по-напред, от кога сте извън Мексико. Отдавна, от дълго време. Нямах възможност да броя дните, седмиците и месеците, но мисля, че че знав пленничество тук някъде от 18 години. Диос, но в такъв случай вие сигурно въобще не знаете, че вашият брат Дон Мануел бе обявен за покойник. Не. Кога се е случило това? Преди 17 години. Казвате, че Мануел е бил обявен за покойник. Наистина ли трябваше да е мъртъв, като се замисля за това, което се случи с мен, струва ми се, че има хора, за които моето и неговото отстраняване е твърде изгодно. Мислите ли, действително ли си го мислите? Запита Миндрело припряно. Без съмнение имате право. Но какво се случи с вас? Това за сега може да почака, отвърна графът резервирано. По-напред, вие кажете какво знаете за родното ми място за близките ми и как се озовахте по тия места. Що се отнася до вашата фамилия, сеньор, зная, че Дон Мануел е смятан за покойник и че Алфонсо встъпи в наследство. Хайде, де, смая се Дон Фернандо. През главата му веднага мина мисълта за второто завещание, което бе съставил в присъствието на Мария Хермоес. Беше скрито в средното чекмедже на неговото писалище. Не са ли го намерили? Той бе опоменал причините, поради които лишаваше Алфонсо от наследство. А ето, че Оня е все пак бе станал граф Родриганда. Завещанието беше или укрито, или пропаднало по някакъв начин. Алфонсо попита, как управлява той своите подчинени. О, като истински тиранин. Омразен е на цялата страна. Хората се боят от него и шепнат разни неща. Не зная, бива ли да говоря по този въпрос. Ще ви помоля да ми кажете всичко откровено. Та хората казват, че Алфонсо не е истински граф де Родриганда. Не думай, Изплъзна се от устата на Дон Фернандо. И от какво си вадят заключение за такива ужасни неща? Носеха се разни слухове. Освен това, самият аз участвах в събития, които потвърдиха, че Алфонсо не е истински родриганда. Тък му участието ми е причина да се намирам тук, просто ме обезвредиха. Разказвайте, разказвайте, настоя старият. Миндрело не последва веднага поканата. Изглежда искаше първо да събере мислите си. Сетне изложи известните събития от замъка Родриганда от появата на доктор Стерно и неговата самоотвержена и успешна намеса в съдбата на Дон Мануел до избавлението на последния, изключването на брака между Стерно и контесата в Рейнсвалден. След това Миндрело продължи. Княжеското възнаграждение, което получих за услугите си към Дон Мануел, ме направи състоятелен мъж и аз се върнах обратно в Манреса. Към собствената си гибел чрез шпиони, които поддържали в Германия, на мързавците станало достояние, по какъв начин съм разстроил плановете им и сега яроста им се насочи към мен. От Дон Мануел на първо време нямаше защо да се опасяват, понеже неговите показания щяха да придобият валидност едва след като Стерна откриеше истинския Алфонсо. Но толкова повече се страхуваха да не се раздрънкам, аз и издам машинациите им. Един ден получих от един свой другар, трябва да знаете, че по-рано покрай другото се занимавах и с контрабанда. Бележка, с която ме викаше на обичайното място за срещи. Познах подписа и поради това не се осъмних. В оговорения час се отправих нататък, но не за да приема някаква задача, а да обясня, че искам да се отегля от тоя занаят. Едва стигнал въпросното място, ме връхлетяха и надвиха четирима мъже. Вързаха ме, запушиха ми устата и ме напъхаха в един чувал. После ме понесоха. На къде? Не можах да разбера. Миндрелу помълча известно време. Мислите по отколешните събития нахлуха бурно в него. Най-сетне той продължи да разказва. Когато след дълго, дълго време отвориха чувала, се оказах в едно тясно и мрачно помещение. Можете да си представите огнетението ми, когато полюлеенето и шума от вълните констатирах, че се намирам на корабна на Койка. Много по-късно, след като вече плавахме в открито море, ми бе позволено да изляза на палубата и да подишам чист въздух. Отведоха ме при капитана, същия онзи ландола, който споменахте преди малко. Подигравателно ухилен, той обясни, че моето изчезване е в интересите на определени лица, за това ще трябва да стана моряк, а не се ли подчиня, ме очаква смъртно наказание. Скоро надуших, че той ландола е търговец на роби и морски разбойник. Помислете и аз да му съдействам, да подпомагам търговията с клетите чернокожи. Да нападам и ограбвам мирни кораби и участвам в избиването на екипажите. Противопоставих се най-категорично, вследствие на което бях отново затворен и получих удари с пръчка, които разкъсаха месата на крайниците ми. И понеже въпреки всичко продължавах да се противя, да вземам участие в подобни престъпления, Ландола заяви, че ми е определил най-голямото наказание, което може да съществува. Щях да бъда продаден като роб. Тогава плавахме нагоре по източното крайбрежие на Африка. Той хвърли котва пред горат и слезе на сушата. След късо време бях отведен. Той наистина ме бе продал. Търговецът беше груб, недодяван ловец на роби, когато трябваше да последвам. Окован с вериги към вътрешността на страната, по-точно към долу. Там бях наново продаден. Тръгнах от ръка на ръка. Последният ми господар беше един свиреп негърски властелин. Какво изтърпях при него? Човешкият език не е достатъчно богат да го разкаже. Трябваше да работя за трима и да върша най-долната, често най-отвратителната работа. Бях малтретиран, не получавах храна и наполовина да се заситя. Но въпреки всичко, въпреки убийствения климат на местността, издържах. По едно време, моят господар взе, че умря и тъй като неговият приемник не пожела да ме задържи, бях продаден на един мъж от Харар, който ме помъкна със себе си и подари на своя султан. Ето как се озовах насам. Кога стана това? Преди 14 дни. А, а, за това не съм ви видял. Три седмици аз отсъствах. Трябваше да работя на една кафея на плантация на султана. Но какво сторихте? Та ви тикнаха в затвора. Още с пристигането си получих заповед да стана мухамеданин. И при мен случаят е същият, ала аз винаги се противопоставях. Аз също. Подложиха ме на изтезание. но понеже и сед не отказах да се позова на мухамед, бях хвърлен в тая дубка. Миндрело замълча. Вероятно очакваше отговор но такъв не последва. Старият беше потънал в мисли, чутото бе толкова много, че му даде ключа за загадката, която до този момент бе за него неразрешима. Ако разтълкуваше нещата като Божия промисъл, неизбежно се налагаше надеждата, че ще бъде избавен от смърта и дългогодишното робство. Неволно той бе сключил молитвено ръце и се бе отпуснал на колене. Миндрело не виждаше нищо, но го почувства и цялата му душа се присъедини към молитвата на графа. Възникналата дълга пауза бе нарушена от бившия контрабандист. Нека дойдем на себе си и проявим мъжество, Дон Фернандо. Бог е милостив, той ще ни помогне, но само чрез самите нас. Да, и имате право, потвърди заговореният, надигайки се от земята. Да се посъветваме хладнокръвно по какъв начин можем да се измъкнем. Като премислиха в детайли бягството, стигнаха до извода, че то е възможно само от килията на Миндрело. Онзи се провикна. Дали да не започнем веднага? О, с най-голямо удоволствие! Но за жалост за днес е твърде късно. Ще открият бягството ни рано-рано за ранта и ще се спуснат по петите ни. Тогава наистина сме загубени. Добре, ще се помиря, Дон Фернандо. Но едно все пак можем да сторим още сега. Бихме могли да опитаме дали ще се справим с камъка, който затваря моята килия. Тук действително сте прав. Удадели ни се съзнанието, че сме в състояние да напуснем зандана, ще ни успокои. А не успеем ли, ще знаем, че трябва да търсим друг път за бягство. Хайде тогава да се прехвърлим в моята килия. Испанецът се заискачва като гимнастик по стената и графът го последва. Без особен труд преминаха през отвора в другата килия. Тя имаше, както Дон Фернандо се убеди, същата ширина и дълбочина като неговата. Значи и тук човек можеше да се изкатери по метода на коминочистачите. Миндрело започна подем нагоре, прилепил гръб към единия зид и крака към другия. Дон Фернандо го последва по-бързо, отколкото се очакваше при неговата възраст. На метър и половина от земята килията правеше чупка в страни. Зидарията тръгваше по легато и пространството малко се разширяваше. Двамата достигнаха каменната плоча, затваряща пътя към свободата, без да са се уморили много. Сега се решава, Дон Фернандо, рече Миндрело. Елате на сами да опитаме. Те се сместиха един до друг и, тъй като стената се издигаше по тъгъл, около 45 градуса, имаха стабилна опора и бяха в състояние да употребят значителна част от силата си за преместване на плочата. И с първо им се стори тежка, но при втория напън я помръднаха и отместиха малко настрани, така че се образува пролука, през която се гледаха звездното небе. Слава на Господа и на всички светии слава! пророни старият. Тук нахлува свеж въздух, вместо убийственото зловоние там долу. Струва ми се, че звездите озаряват успеха на нашето начинание. Умеете ли да познавате часа по тях? Да, минава полунощ. Значи е твърде късно да се залавяме за нашата работа. Колко е тихо и безмълвно наоколо. Харар е потънал в дълбока тишина. Там от при Хаджия Мандан още стоят турбите с форми, които днес получи. Различавам ги въпреки тъмнината. Турби с форми. Оживи си испанецът. Ех, да можеше човек да отскочи и вземе малко не съм ял нищичко цял ден. Очите на стареца опипаха изпитателно видимата зона. След известно време додаде. Вярно, че това желание би могло да се нарече неблагоразумие, ала от друга страна трябва и да помислим, че утре ще се нуждаем от всичките си сили. При мен жаждата е по-силна от глада, а знам, че под стряхата на хаджията виси един мех пълен с вода. Да рискуваме ли, Миндрело? Защо не? Кой ще ни забележи? Добре, да избутаме изцяло камъка, но после ще пълзим, за да сме сигурни, че никой няма да ни види. За по-сигурно ще взема ножа си. Охо, имате нож. Да, преди време ми провървя да задигна един незабелязано. Миндрело слезе и скоро се завърна, стиснал ножа между зъбите. Те напрегнаха повторно сили и отместиха плочета на страни. Вече можеха да се измъкнат навън. Легнаха на земята и запълзяха към постройката, под чиято стряха бяха наредени турбите с форми. Над тях висеше мехът, за който бе споменал графът. Той се приближи и поиска да пие. Ала събратът му поневоля го хвана за ръката. Защо ще пиете сега, Дон Фернандо? А кога иначе? По-късно. Помислете, на нас смехът ни е по-необходим, отколкото на тоя е хаджи. Предлагам да го вземем с нас. Но на сутринта ще открият, че липсва. Тая работа какво ни засяга? Миндрело метна на рамо една пълна турба с форми и продължи. Вземете меха, а после ще си устроим истински пир. След тия думи той плъзна като сянка с възможно най-голяма бързина към затвора и графът ще не ще го последва с меха. Първо спуснаха турбата и меха, след което слязоха и те. Долу имаше място, колкото горе-долу да стоят прави, но поне можеха да отолят глада и жаждата. После отново се покатериха горе, където имаха възможност да подишат чист въздух до времето, когато жителите на Харар стават от сън. Останаха да лежат под отвора за техния коптор и обсъждаха планованото бягство. Едва когато далечни шумове ги известиха за разбуждането на жителите, наместиха плочата в старото положение и се плъзнаха обратно в подземния затвор. Миндрело запита. Заедно ли ще останем, Дон Фернандо? Не, отвърна старецът. Би било непредпазливо. Много е възможно да поискат да видят или говорят с някой от нас. Ще се върна в килията си и временно ще поставим изкъртените камъни на междинната стена. Две продадена като рубиня докато Осман, пратеникът на предводителя на Кирвана, чакаше пред градската порта, пазачът отиде да докладва на султана. Стигна в палата, малко след като граф Фернандо бе отведен в затвора. Когато пристъпи в приемната зала, султан Ахмед все още седеше на своята тронна пейка. Лицето на владетеля беше навъсено, гневът от непокорния роб още не се бе оталожил. Всеки, който го познаваше, знаеше, че сега е рисковано човек да се приближи до него. Той изгледа вратаря с хвърлящи искри очи. Какво искаш толкова късно? Запитаният се хвърли ничком на земята и едва повдигайки глава, съобщи. Пред портата един пратеник желая пропуск. Кой го праща? Арафат, емират на керваните. Арафат. Аха, а, тук ли е най-сетне? Доста дълго ме накара да чакам и ще изпита моя гняв. Що за човек е пратил? Някакъв сумалиец. Ахмед подскочи яростно. Сумалиец, как се осмеляваш, кучешки син, да ме безпокоиш толкова късно заради един жалък сумалиец? Върви при портата и кажи на оня проклет сумалиец. Дано Аллах те погуби. Нека се върне при своя господар и го уведоми, че очаквам даровете му два часа след разсъмване. А по това време няма да бъде пуснат никой жител на Харар, камо ли някакъв си сумалиец. Когато емират пристигне с даровете, да го пусна ли, о, повелителю? Не, Арафат може да помисли, че нямам търпение да го видя. Нека подреме един час с хората си пред вратата. И това е една незаслужена милост за това куче, ако изобщо му позволя да стъпи в моя град. Пазачът се отдалечи. Пред портата Осман изтрая до завръщането му. Той определено очакваше да бъде пропуснат и остана немалко удивен, когато до него достигнаха думите. Върни се при твоя господар и му съобщи, че сумалийци не пускаме. Аллах е велик. И защо? Защото султанът презира сумалийците. Казваш да се върна при моя господар. Казваш по-нататък, че султан Ахмед презира сумалийците, разфуча се пред портата Осман. Знаеш ли, че аз нямам господар? Ние сумалиците сме свободни мъже, а вие сте окаяни слуги и роби. Животът ви принадлежи на вашия тиранин, той ви го взема, когато му скимне. Презирал ни казва, ама търгува с нас и се пазари като някой еврейн. Ние, ние сме тези, които ви презират. И нека Аллах те прокълне, ако не го осъзнаеш и не си го запишеш в акъла. Много ти здраве, роб на джелата си. Осман се качи на камилата и препусна бързо. Не след дълго над града се възцари нощна тишина. Двамата затворници навярно бяха единствените, които не потърсиха живителния сън. На другото утро, два часа след зазоряване, при портата дойде пратеник на султана. Тук ли е търговският керван? Осведоми се той. Не, отвърна пазачът. В такъв случай трябва да дойдеш при султана. Вратарят пребледня. Не беше на добро, дето го викаше владетелят, ала нямаше как да не се подчини. Завари го седнал на трона и се хвърли на земята, изчаквайки да бъде заговорен. Присъстваха и няколко величия на султанството. Пристигна ли емир Арафат с даровете? Гласеше въпросът. Още не, о, повелителю. Защо се бави това куче? Не каза ли на сумалиеца, че го чакам два часа след изгрев слънце? Не, не намерих време да му го кажа. Отговори пазачът разтреперан. И защо кучи сине? кипна владетелят. Защото препусна твърде бързо. Значи заради теб трябва да чакам. За това ли те назначих за вратар? Аллах е велик и справедлив. От мен се изискват също да бъда справедлив. Владетелят даде знак и пазачът бе повлечен навън. В един ъгъл на двора му бе раздадена здрава порция тояги, която той огласи с дивите си крясъци. Веднага му бе назначен приемник, който получи ключа от султана и хукна към портата. Владетелят се намираше в много опасно настроение беше казал наистина, че презира сумалийците, ала не го свърташе на място от алчност и нетърпение да получи даровете им. Така мина почти целият преди обед, докато най сетне бе съобщено за Арафат. Сега владетелят не го остави да дреме пред портата, каквото бе намерението му с нощи, а разпореди веднага да го пуснат и доведат в палата. Не мина много време и предводителят на кервана се появи. Съпровождаха го петима мъже, които водеха една високо натоварена камила разтовариха я. Багажът се състоеше от подаръци, предназначени за султана. Нещата бяха приети от хората на владетеля и на Арафат бе позволено да влезе след като предварително бе свалил оръжията и събул обущата си. Беше посрещнат със смръщена физиономия. «Защо не коленичите?» – викна султанът. «Ние прегъваме колене, само пред алах, отвърна емирът гордо. «Свободни мъже сме и не се прекланяме никому. Защо идваш толкова късно?» Тонът бе толкова груб, че тъмните очи на Емира блеснаха гневно. Защото така ми е угодно, рече той. Гледай го ти, моята воля ще съблюдаваш, а не собственото си благоволение. Дошъл съм да търгувам с теб, а не да ме хокаш и оскърбяваш. Езикът ти е твърде дързък. Нима съм те оскърбил, който обижда пратеника. Той обижда и онзи, който го е изпратил. Кажи, приемаш ли даровете ми и имаш ли желание да търгуваш с мен? Ако не, да продължавам пътя си. Какво носиш този път? Копринени дрехи, платове, месинг, мед, желязо, барут, хартия и захар. И какво искаш в замяна? Слонова кост, тютюн, кафе, шафран, масло, челен мед и гуми-звезда. Звезда гуми смола от африкански и арабски дървета бележка на преводача Ще видя. Покажете даровете. Сега пред султана бяха изложени нещата, с които Арафат искаше да го зачете преди подхващане на търговията. Те се състояха от барут, красиви дрехи и железарски изделия, изготвени най-вече в Германия. Погледът на султана бе особено привлечен от три револвера, които се намираха сред другите предмети. Тези оръжия са много полезни, обади се Ахмет. Знае и как се борави с тях, но свършат ли мунициите, стават неизползваеми. Преди време от тук мина един ингилис и ми подари един такъв пиштов. Научи ме как да го употребявам, но едвам си бе тръгнал, зарядите свършиха и оръжието си стои безполезно. Аз имам много патрони, отвърна емират. Можеш да купиш всичките. Какво? Да ги купя? Провикна се султан Ахмед. Подаряваш ми оръжие, а принадлежностите трябва да закупувам. Не знаеш ли, че патроните вървят заедно с тях? Не вървят с тях и в ден бях принуден да броя сума пари за тях. Имам патрони и за две красиви пушки, които ти предлагам за покупка. Такива пушки тук още не е имало, с две цеви са и са правени в Америка. Донеси ги, заповяда султанът. Ще ги донеса заедно с другите стоки. Веднага щом кажеш, че си доволен от подаръците ми и може да се започне търговията. Султан Ахмет погълна жадно още веднъж даровете с поглед и отговори. Аз съм най-могъщият владетел от всички страни на длъж и шир. Този налог не е достатъчен за един толкова велик султан, ала Аллах е милостив и от мен също се иска да бъда милостив. Донеси каквото имаш. Първо ще купувам аз. А след мен могат да направят покупки и моите хора. Тръгвам, но не си справедлив, като каза, че нямам нищо достойно за теб. Имам нещо, което никой султан не притежава. И какво е то? Една рубиня. Много ми е притрябвала и смя се владетелят. Животът и имуществото на всички мои поданици ми принадлежи. Всички жени и дъщери са мои, мога да се избера, която ми хареса. Тук си прав но момиче като това, което аз притежавам, в харар няма. Да не би нобийка. Не, тогава някоя бисинка. Също не. Ами каква тогава? Тя е бяла, произнесе силно натъртено емират. Ахмед трепна от радостно изумление. Аллах, тя е туркиня. Не е и туркиня. Една туркиня би струвала най-много 500 Мария Терезиен звезда. А цената на рубинята, която искам да продам, е няколко хиляди. Звезда Мария Терезиен монета с лика на Мария Тереза, сечена от 1753 г. в монетния двор на Виена, като след време се прибавя и годината на смъртай 1780. Става най-важната разменна монета в Левант, Африка, особено в Етиопия и Арабия, където е била в обращение до близкото минало, бележка на преводача, султанът подскочи от престола и възкликна. Значи е бяла християнка неверница. Една европейска рубиня по тези места се считаше за най-скъпоценната стока, която едва ли би могла да се заплати. Да, кимна в знак на съгласие е емир Арафат. Тя е християнска рубиня. Много ли е бяла, като избеляла от слънцето слонова кост? Красива. Няма хория в рая, с която да бъде сравнена. Дребна? Не, израсла е висока и стройна като палма, отрупана с златисти плодове. Виждаше се как ламтежът на Ахмет става все по-голям. Опиши ми я повели той. Какви са ръцете й? Малки и нежни като на дете, а ноктите блестят като венчелищите на трендафил и като първия светлик на утринната зора. А остата, устните й са гранати, между които като бисери сияят зъбите. Онзи, който целува рубинята, рискува да забрави живота, света, самия себе си. Аллах, ти си я целувал, викна ревниво султанът, сякаш въпросната рубиня вече бе притежание на неговия харем. Арафат едва успя да потисне една усмивка на задоволство. Не бе трудно да проумее, че стоката му ще бъде продадена на много висока цена. Заблуждаваш се, отвърна той. Никой мъж още не е докосвал устните на тази девойка. Със сигурност ли го знаеш? Да. Кой ще поиска да я целуне, след като не може да говори с нея? Аллах, да не биде няма и глуха. Не. Речта и звучи по-скоро като песента на Билбил -бил звезда, ала говори на език, който никой не разбира. Звезда бил бил славей. Бележка на преводача. Що за език е той? Знам ли, никога не съм чувал такива думи. Слушал съм как говорят араби, сумалийци, харарци, индуси, малайци, турци, французи, англичани, персийци, но езикът на никой от тях не е като на тази девойка. Откъде я имаш? Бях в Целон и срещнах там един китайски търговец на момичета. Видях рубинята и реших да ти я доставя, макар и да дадох висока цена за нея тогава Идия доведе доведи и донеси и другите стоки. Арафат се отдалечи с хората си, за да приведе в изпълнение повелята на владетеля. Междувременно револверите бяха окачени на показ в тронната зала. А когато и останалите присъстващи се оттеглиха по заповед на султана, той се нахвърли алчно върху подаръците и собственоръчно ги отнесе в съкровищницата. Веста, че е пристигнал търговски керван, подмами жителите на Харар да се измъкнат от къщите си, но площадът пред палата все пак си остана пуст. Та нали хората знаеха, че първо той трябва да направи покупките си и едва тогава идваше ред на другите. Всяко натрапничество щеше да коства живота на човека. Не след дълго емирът влезе през портата с камилите и хората си, мина по кълдъръмените улички и спря пред палата. Животните бяха освободени от бремето, с изключение на онова, на чийто гръб бе носилката. Хората разтлаха по земята големи килими и изложиха стоките. Султан Ахмед дойде да ги разгледа. Беше сам пък и кой ли смееше да присъства, докато той правеше избора си? Къде е рубинята? Беше първият му въпрос. Там, в носилката, отвърна Арафат. Искам да я видя. Търговецът поклати глава. Първо неодушевената стока, после живата. Ахмет направи гневна физиономия и отвърна остро. Тук, в Харар, аз съм господарят. Всеки е длъжен да ми се подчинява. Искам да я видя. На моите неща аз съм си господар, рече Арафат спокойно. Който купи повече стока, ще има възможност да види рубинята, иначе не. Ако няма да мога да правя с имуществото си каквото поискам, хващам си пътя. А ако те задържа, заплаши султанът. Да ме задържиш, да ме затвориш. Мен, извика Арафат, отстъпвайки крачка назад. Да, тето. Хиляди са сумалиците и арабите, които ще дойдат да ме освободят. Ще им се отдаде единствено да видят твоя труп. Отвори носилката. По-късно, в такъв случай ще ти докажа, че аз съм господарят. Ахмед закрачи към носилката. Тогава емирът му препречи пътя и викна заплашително. Зная, че тук си по-силен от мен. Не бива да ти посягам, но мога да правя с имуществото си каквото ми отърва. В момента, в който отвориш носилката и погледът ти падне върху рубинята, ще й пратя един куршум в главата. Арафат измъкна един пиштов и запъна петлето. Султанът разбра, че се говори сериозно и отстъпи. Нека бъде волята ти, но те предупреждавам. Поставиш ли още веднъж снисхождението ми на изпитание, ще има да се каеш. Покажи нещата си. Ахмед бе твърде заед с мисли по момичето, за да отдели голямо внимание на стоките. Той приключи на бърза ръка с избора си без много да се пазари, какъвто иначе бе навикът му. Само когато се появиха двете двуцевки, купи ги на висока цена заедно с всички муниции. Сумата, която трябваше да заплати, беше значителна, но не бе уредена веднага, нали и емирът щеше да вземе едно друго от него, така че сметката щяха да уравнят накрая. Търговецът беше много доволен от комерциалния резултат. Беше реализирал доста по-висока цена, отколкото бе очаквал. Затова и не се противопостави, когато Ахмед най-сетне поиска да види момичето. Постави само условието това да не става тук, а вътре в палата. Султанът плесна с ръце. Тутък си се появиха неговите хора, на които даде за ръка да отнесат закупените стоки. Четирима от тях свалиха носилката от камилата и я отнесоха в приемната зала, след което се оттеглиха. Самият той ги бе последвал Сарафат и когато останаха сами, му заповяда: Сега отваряй! Онзи отметна завесите и пред погледите им се разкри женска фигура в дрехи от фин бял плат, чието лице султанат все пак не можеше да различи, тъй като пред него бе спуснат двоен вуал. Той веднага заповяда да се отстрани и сега се показа един лик, толкова нежен, бял и красив, какъвто никога не беше виждал. Две големи, пълни със сълзи очи погледнаха към него. Руменината се бе оттеглила от страните. Той подскочи. Реши да не допусне това неземно създание, да му се изплъзне и викна властно. Да слезе! Искам да видя снагата й. Арафат даде знак на рубинята и понеже тя не го разбра или не поиска да го разбере. Той я улови за ръката и я изтегли навън. Тогава тя застана пред султана, висока и стройна, потръпваща от срам и все пак горда като княгиня. Без да се двуми, Ахмед заплати на търговеца покупната цена на красивата рубиня от 5000 ешраф и звезда. След като емират се отстрани с дълбок, почти подигравателен поклон, той хвана жената за ръка и я преведе през няколко стай. После издърпа резето на една врата и я вмъкна в някакво помещение, което въпреки големината си имаше за прозорец само един малък тесен отвор, през който се процеждаше оскъдна светлина. Трите страни на помещението бяха заети с съндъци и тръстикови кошници, вързани с здрави въжета, а от тавана висеше голяма глинена купа, пълна с масло, от която надничаха няколко фитила. Това помещение беше съкровищницата на султана, по чието стени висяха великолепни оръжия и скъпи дрехи, а до четвъртата стена бе проснат персийски килим, отрупан с богато везани възглавници, достойно място за отмора за красавица, като рубинята. Ахмети направи знак да седне и тя го стори. После отправи различни въпроси на всички познати му езици, без да получи някакъв отговор, освен поклащане на глава, което в тамошните страни означаваше потвърждение. Звезда Ашрафи. Малко повече от 6000 марки. Бънемист. Тя не ме разбира. Заговори той на себе си. Но аз знам как да си помогна. Тя е християнка. А робът, когато вчера наредих да тикнат в Зандана, също е християнин. Той твърди, че е бил княз. А при това положение сигурно умее да говори всички езици на гиурите. Той ще бъде преводач. Но нека преди и дам да разбере, че се намира при владетеля на страната. След тези думи султанът отстрани въжетата от всички съндъци и кошници. Рубинята следеше движенията му с очи и за свое очудване видя такова количество злато и сребро, под формата на монети и накити, че нямаше как да не разбере, че се намира при най-богатия мъж в страната. Вярно, сред съкровищата се намираха и предмети, които в Европа едва ли биха стрували и няколко гроша. Но в Харар тези неща бяха рядкост и най-повърхностният поглед стигаше да се прецени, че тук е струпано богатство за милиони. Султанът имаше основателна причина да доведе бялата насам. Едно, дето искаше да й направи впечатление още от първия миг с богатствата си и второ, вече гледаше на нея като на любимката си от Харема. Ето защо не я отведе при другите си жени, избягвайки по този начин свади и сцени на ревност. Накрая Ахмед собственоръчно и донесе храна и вода и след като затули отново съкровищата си, я напусна. Трябваше да надзирава хората си, заети с наместването на закупените предмети и да заповяда на палача, изпълняващ същевременно и длъжността тъмничар да доведе стария християнски роб. Облегнат в килията си, Дон Фернандо мислеше за планираното тази вечер бягство. Настоящето му положение бе крайно неудобно поради недостиг на пространство, не можеше да легне, а да седне се ужасяваше, поради покриващите земята и избити плъхове. И тъй, принуден беше да стърчи, по-затвърде изнорителна за него. Как ли се чувстваше затворникът, обречен да очаква сред гмеж от паразити зловещата си смърт, без надежда за отеха, облегчение и спасение? По негово предположение, бе някъде към обед, когато долови над себе си шум, отместиха плочата, затваряща неговата килия после един глас каза. Султанът иска да говори с теб. Пощадиха ли те плъховете до толкова, че да можеш да ходиш? Ще опитам, рече мексиканецът предпазливо. Тогава идвай горе, ще ти пусна стълбата. При мъждивата дневна светлина старецът успя да различи стълбата. Едва бе докоснала земята. И той започна да се изкачва. Какъв късмет, че се бе разделил с Миндрело. Когато стигна горе, се намери в голо, оградено от каменни зидове помещение където се търкаляха в оковите си над 20 затворника. Ясно бе, че от неговата килия би било невъзможно да се измъкне незабелязано през всички тия хора. Освен това масивната врата, без набдена отвън с две здрави резета, които нямаше начин да се отместят отвътре. Дон Фернандо благодари тихо на Бога, че го събра с миндрело, от чиято килия се излизаше директно на открито. Чак когато ярката дневна светлина падна върху него, старият видя, как са го подредили плъховете. Цялото му тяло беше в рани от ухапвания, а ризата порядъчно разпарцелосана. Беше любопитен да узнае какво ли иска султанът от него. Завари владетеля в приемната зала. Държанието му бе сякаш се кани всеки момент да я напусне. Въпросът, който не се забави да отправи, предизвика удивлението на мексиканеца. Знаеш ли колко езика говорят неверниците? Те са твърде много. Ти разбираш ли ги? Основните от тях мога да говоря. Ние, християните, имаме няколко езика, които всеки образован човек разбира, макар и да не са му матерни езици. Тогава чуй какво ще ти каже. Купих една рубиня, Гиурка. Тя говори език, който тук никой не знае. Ще те заведа при нея да видиш дали ще можеш да я разбереш. Одадели ти се, ставаш мой преводач. Тогава милостта ми ще се разпростира над теб и няма да умреш в затвора. Ще й даваш уроци, за да научи езика на Харар, и да може да разговаря с мен. Но нямаш право да виждаш лицето й, както и да говориш лошо против мен. В противен случай те чака хилядократна смърт, предупреди Ахмет, смръщено. Аз съм твой слуга и ще ти се подчиня. Отвърна старият и докато се покланяше дълбоко, какви ли не мисли минаха през главата му. Християнска рубиня. Азиатка или европейка. Какъв ли беше езикът ти? Сега щеше да бъде разделен с миндрело. Не беше ли полно да се престори, че не разбира езика на рубинята? но може би се явяваше възможност да извърши едно добро дело. Ела, последвай ме, прекъсна в този момент мислите му султанът и закрачи пред Дон Фернандо. Пред покойте заповяда на стареца да чака и влезе в съкровищницата, да се погрижи рубинята да бъде забулена. Едва сега Ахмед пусна Фернандо да влезе, затваряйки веднага след него вратата. Дон Фернандо обходи с изпитателен поглед помещението. Той тутък си предогади, че в съндъците и кошниците се намират богатствата на владетеля. Рубинята почиваше на постелята. Над лицето й бе спуснат, през който можеше да вижда, без да се различават нейните черти. При влизането на графа тя се приповдигна с движение, сякаш бе силно изненадана от появата му. Говори с нея, повели Султан Ахмед. Виж дали ще можеш да разбереш нейния език. Фернандо пристъпи няколко крачки напред, при което светлината от амбразурата падна върху лицето му и го освети ярко. Рубинята направи повторен жест на изненада. Султанът го забеляза, но остана с впечатление, че е чудно как е позволил достъп на друг мъж тук. стейт лолангуе? Клоу волос Какъв е езикът, който говорите, госпожице?» запита Фернандо на френски. При тембара на този глас тя се надигна още повече и позабави отговора. Причината, вероятно се криеше в радостна оплаха. Той обаче помисли, че не разбира френски и повтори въпроса на английски. «Do you speak English, perhaps, miss?» Може би говорите английски, мис. Бендито си идиос. Благословен е Бог. Отговори най-сетне момичето на испански. Вярно, че разбирам английски и френски, но нека говорим на испански. Сега бе ред на Дон Фернандо да се удиви, но нещастието го бе приучило да бъде предпазлив. Затова той се овладя и запита, придавайки на гласа си възможно най-голямо равнодушие. Диос, вие сте испанка. Останете обаче спокойно. Не издавайте изненадата си. В нашето положение човек трябва да бъде внимателен. Ще се съобразявам с предупреждението ви, въпреки че ми е трудно. Отвърна тя. Небеса, възможно ли е или очите ме мамят? Да, ние трябва да се владеем. Но каква радост, какво щастие, стига да не се заблуждавам. Какво имате предвид, сеньорита? Попита той заинтригуван. О, аз съм дори мексиканка, поясни тя. Малко остана на графа да не се умее да се овладее, но все пак се съвзе и отвърна. Мексиканка, сеньорита, аз не бива да издавам чувствата си, понеже сме наблюдавани от зорките очи на тиранина, но казва ви, много усилия ми коства да прикрия вълнението, което изпитвам. Та чуйте само, аз също съм мексиканец. Санта Мадона, но тогава аз сигурно не се мамя. Когато светлината от прозореца падна върху лицето ви, то ми се стори познато, също както и гласът ви, когато го чух. Нали вие сте нашият любим? обичан Дон Фернандо де Родриганда. Вече беше свръх човешките възможности да остане хладнокръвен, но как да е му се отдаде? Въпреки това, гласът му трепереше от възбуждение, когато запита. Нима ме познавате, сеньорите? А вие коя сте? Аз съм Ема Арбелец, дъщерята на вашия арендатор Педро Арбелец. Настъпи пауза, по време на която не се чуваше никакъв звук, но през тази пауза порой от чувства на хлуха в сърцата на двамата пленници – на които бе съдено да се срещнат по такъв странен начин. Графът нямаше възможност да види лицето на Ема, но усети как при последните думи гласът и се прекърши. Сигурно и на него щяха да се появят сълзи в очите, ако султанът не се бе обърнал в този момент грубо към него. Както чувам, ти разбираш нейния език. Какъв е той? Говорят го в страна, която тук никой не знае. Как се казва? Мексико рече преднамерено старият. Може би беше известно, че Миндрел е испанец, и тогава имаше вероятност султанът отново да обрече Фернандо на смърт. Такова име не познавам. Трябва да е някоя малка, мизерна държавица. Напротив, дори е много голяма. В физиономията на Ахмет се четеше съмнение. Той никога не беше чувал името Мексико. Какво казва Рубинята? Попита той. Радостна е, че си е купил ти. Лицето на владетеля се разведри и той продължи да се осведомява. От какъв происход е, Нейният баща е един от най-знатните мъже в страната. Това ми е ясно, защото тя е много красива. По-красива е от светята и по-лачезарна от слънцето. Как е попаднала в ръцете на Емира? Още не сме говорили по този въпрос. Да я питам ли? Питай я! Нека ти разкаже, пак после ти ще го кажеш на мен. Старецът се обърна невъзмутимо към Ема. Значи ти ти си това, моя обична Ема. О, Господи, къде те виждам отново? Но да се върнем в настоящето, Султанът иска да знае как се озова по тия места. Трябва да му отговоря. По тия места, попита тя. Та аз изобщо не знам къде се намирам. Тази страна се нарича Харар, градът също. Мъжът, в чиято власт се намираме, е султан Ахмед Бен Султана Бубекр, владетелят на страната. А сега отговори на въпроса ми. Бях отведена от един китайски пират в Цейлон. Там бях продадена на човека, който ме доведе тук. А как попадна в ръцете на китайца? В продължение на много дни се носих по океана върху един сал, докато най-сетне ме прибра един холандски кораб, който пък, от своя страна, попадна край Ямайка в ръцете на китайския търговец на Роби. На сал просто съм изумен. И как се озова в океана? Да не би от браговете на Мексико. Не, та нали всички ние бяхме на един остров. Всички вие. Кои все пак имаш предвид, мила Ема? Е, ами сеньор Стернал, Мариано, двамата Унгер, бизоновото чело, мечешко сърце и каря сестрата на Миштека. Цялата работа за мен е чиста загадка. Но едно име ми направи впечатление – Стърнал. Кой е този сеньор? Нима не го познавате. Ах, да радостта от срещата ми с вас обърка мислите ми. Забравих, че нищо не знаете за станалите събития. Сеньор Стернал беше тръгнал да издири вас и капитан Ландола. Боже мой, но тогава Стернал е същият, за когото Миндрело вчера ми разказва. Той е немски лекар, а моята племеница Роза е негова съпруга. Да, той е оперирал брат ми и му е върнал зрението. Да, но откъде знаете всичко това, Дон Фернандо? По-късно ще ти кажа. Виждаш, че султанът стана нетърпелив. Колко време мина, откак си напуснала родината? Вече 16 години, въздъхна тя. 16 години са дълъг период, но през тях красивата дъщеря на Хасиендерото малко се бе променила. Тук, в Харар, където човек бързо се състарява, Особено нежният пол спокойно можеше да й се дадат 20 години. И все пак бе интересно да се види какво въздействие оказа този отговор върху графа. Той стоеше вцепенен, със зинала уста. Мина доста време преди да попита. 16 години. Че къде си била през цялото това време? На острова. На кой остров, Ема? Ох, пак забравих, че вие все още нищо не знаете. Вглайма Сландола успя да ни залови и ни отведе на един необитаем остров сред Великия океан на който живяхме през цялото време. Боже милостиви, като парализиран съм от смайване. В този момент султанът отново взе думата. До сега той бе слушал мълчаливо разговора. Но според него той все пак много се проточи, за това каза. Не забравяй, че чакам отговор. Какво ти разказа тя? Че се е разхождала по брега на морето и била нападната и пленена от китайски пирати. И емир Арафатия купил от тях на остров Цейлон. Да значи все пак ми е казал истината. Тя жена ли е или девойка? Девойка. Доволен съм. Каза ли тя някоя дума за мен? Графът се поклони дълбоко. Аз съм твой покорен роб и мисля постоянно за теб, о, султан. Затова се наех да насоча очите и към теб и да я запитам какво и е говори сърцето, когато погледне към теб. По лицето на султана се изписа едновременно и доволство, и любопитство, той поглади брадата си с ръка и запита с видимо добро настроение. И тя какво отвърна? Каза, че ти си първият мъж, пред когото изобщо е доловила гласа на сърцето си. Как така? Защото твоят лик е пълен с величавост, а в очите ти е стаяна сила. Твоята походка е горда, а достоинството на фигурата ти се измеримо с величието на халиф. Така каза тя. Много съм доволен от теб, робе, а също и от нея значи смяташ, че сърцето й ще ми принадлежи, без да е необходимо да налагам заповеди. Мъжът никога не бива да постига насилствено любовта на жената. В очите му трябва да строи ласка, когато плъзга поглед по нея и любовта ще покълне от само себе си, както растението, което слънчевият лъч пробужда за живот. Имаш право, към тази рубиня аз ще проявя цялата си милост. Знаеш ли, о повелителю, че любовта се изявява в думите, далеч преди да е подкрепена с дела? тази рубиня копнее да говори с теб на твоя език, за да може със собствената си уста да ти каже какви чувства напират в душата й. Желанието й ще бъде изпълнено. Ти ще бъдеш нейн учител. След колко време ще може да говори с мен? Зависи от това кога ще започнем обучението и колко ще трае дневно. Това момиче заплени сърцето ми, едва изтраивам да чуя от устата й, че иска да стане моя жена. Ето защо ти нареждам да започнеш уроците още днес. Ще се подчиня, о султан, Три часа на ден достатъчно ли е робе? Ако имам възможност да говоря ежедневно по три часа с нея, след една седмица тя ще владее до толкова езика на харар, че ще бъде в състояние да ти каже колко щастлив ще бъдеш с нея. Но дъщерите на нейната страна не са свикнали да гледат на облечени мъже. Моето облекло е стъписва. Ще имаш друго, много по-добро. Няма да е нужно и да се връщаш в Зандана. Ще получаваш също така месо, ориси и вода, колкото поискаш, да видят ти да стане по-добър. Благодаря ти. Кога ще започне за днес урокът? Веднага, щом се преоблечеш. Аз няма да имам време да присъствам. Ще ти дам един евнух да ви пази. Сега, ела, мога ли по-напред да й кажа, че изпълняваш молбата и да изучи твой език? Кажи и го. Радостен, че е постигнал толкова много, Фернандо се обърна към Ема. Сега, за съжаление, трябва да тръгвам, но не след дълго ще можем да поговорим по-нашироко получих разрешение от султана да ти преподавам уроци на техния език. По-късно ще бъдем заедно тук в продължение на три часа. До тогава трябва да обоздаем любопитството си. Но преди всичко друго искам да те успокоя с известието, че спасението е възможно. Тази вечер аз имах намерение да избягам. Може би ще ни се отдаде да проведем все пак този план с теб още днес. След тези думи, той последва султана, който вече тръгна, заключи след себе си вратата и даде заповед на камериера си да свали синджирите от краката на роба, да му даде хубави дрехи и осигури богато ядене. Това стана и едва старецът бе поел обилната храна, получи нареждане да се яви отново при султана. Онзи посрещна графа, поведе го към съкровищницата и старателно зарази вратата след него. Той така и нямаше представа в какво ще се състои езиковият урок. При влизането си Фернандо завари Ема все така заболена. Срещу нея седеше черната фигура на Евнуха. Негарът знаеше, че белият е роб и се надигна с високомерна физиономия. Ти ли ще и бъдеш учителят? Да, отвърна графът късо. Тя обаче ще остане заболена. Това се подразбира. Не бива да я докосваш. Нямам подобно желание. И не бива да говориш нищо лошо за нас, иначе ще те доложа на султана. Как ще разбереш дали говоря добро или лошо, като не знаеш езика, на който ще разговаряме? Усмихна се Фернандо. Ще го прочета по лицето ти. Значи човекът все пак не беше толкова глупав, както някой би отсъдил по лъстата му външност. Той се изправи, просна една постелка близо до рубинята и нареди на графа. Тук ще ти е мястото, така заповяда султанът. Сядай и почвай. Колко да продължи урокът? Три часа. С какво ще отмерваш точно времето? С ей той е часовник. Евнухът измъкна от диплите на пояса си един пясъчен часовник. Дон Фернандо се настани на земята и започна. Сега, скъпа Ема, можем да разговаряме в продължение на цели три часа, без някой да ни разбере и смущава. Трябва само да се постараем черниото действително да смята нашия разговор за урок. Но тая причина от време на време, аз ще казвам няколко харарски думи, които ти трябва да изговаряш след мен. А за останалото не е необходимо да се насилваме толкова, както преди малко в присъствието на султана. И така, в продължение на 16 години, сте живели на пустинен остров. Когато бяхме свалени там, той наистина бе, кажи речи, пустинен, но ние успяхме да отгледаме дървета. Единственият ни стремеж беше да добием дървен материал, за да можем да построим лодка или сал. Разказвай, разказвай. Горя от нетърпение да чуя какво се е случило по време на отсъствието ми с вас и моите близки. Ема подхвана разказа си. Той приковава висша степен вниманието на графа. Много неща от онова, което преди тънеше в мрак, му се изясни. Разбра какъв вероломник е имал край себе си в лицето на Пабло Кортео и отново чу, че Алфонсо не е негов племенник. Без колебание се присъедини към вероюто, че Мариано е подманеното дете и впечатлен от разказа. Често с усилие се принуждаваше да си припомня, че седи тук в качеството си на учител. Сетне все пак обясни значението на няколко думи от езика на страната и накара Ема да ги наизусти. Това бяха изразите. Ти си един велик властелин, ти си наслада за жените. Твоят лик ободрява душата ми и бъди милостив. Тогава ще те обича моето сърце. Ето как Ема стигна в разказа си до стоварването им на острова. Къде е разположена толът? Запита графът. Изобщо нямахме понятие. Отвърна дъщерята на Хасиендарото. Едва след изтичането на няколко години, Настернал се отдаде да изчисли от наблюдението на звездите и някои други признаци, от които нищо не разбирам, че най- вероятно се намираме на 40 градуса южна ширина и приблизително на 90 градуса западно от остров и Еврозвезда. Той каза, че атолът ни лежи на 13 градуса южно от остров Пасха и че бихме могли да го достигнем дори с сал, стига да имаме материал, от който да го построим. Звезда Еро принадлежи към групата на Канарските острови. Бележка на преводача. Какво нещастие! толкова близо да е до вас спасението и същевременно толкова далеч, значи нямахте никакви дървета. Не! А дори и да имахме, не притежавахме никакви сечива, за да ги обработим. С много труд малко по малко ни се отдаде да огладим парчетата, които откъртихме от кораловите рифове, тащо годе да ни служат като брадви и ножове. Отстранихме най-долните клони на наличните храсти, принуждавайки ги по този начин да придобият форма на дървета. Но от какво живеехте? От начало от корени, плодове и яйца. Намирахме и миди, които ядяхме като стриди. По-късно изготвихме мрежи и въдици, за да ловим риба. Вождовете изработиха стрели и лъкове, с които убиваха птици. Един вид заек, който се въдаше в големи количества на острова, ние буквално развъждахме, осигурявайки си варено и печено. Варено и печено. Мислех, че Ландола не ви е оставил дори и огниво. О, огън имахме скоро, Стернал е пребродил много страни, Чието обитатели добиват огън с помощта на две парчета дърво. Но ние трябваше да бъдем много пестеливи, понеже се налагаше да економисваме запасите си. А как стояха нещата с дрехите? Нашите се бяха съсипали на кораба, а на мъжете даже наполовина изгнили. Трябваше да си служим с заешки кожи, които се научихме да апретираме. Жилищата ни бяха крайно прости землянки с отвори вместо прозорци. Несемейните се хранеха при двете съпружески двойки. Бяха при тях на храна макар и не на квартира. При двете съпружески двойки, попита графът. Ах, да, да, разбирам, добави той усмихнато. Храбрецът мечешко сърце е взел каря, дъщерята на мищеките за жена. При индианците женитбата не се нуждае, от кой знае какви формалности. Но как стоеше въпросът с другата съпружеска двойка? Тя помълча известно време и ако някой би могъл да надникне зад вуалите, щеше да забележи как по лицето й се разля гъста червенина. Сетне поде колебливо. Ох, уважаеми сеньор, помислете за нашето положение. Захвърлени на произвола, разчитащи единствено на себе си, за дълги години, без каквато и да е надежда за спасение. А аз и моят Антонио толкова се обичахме. Решихме да станем мъж и жена и другите ни дадоха пълно право. При това непрекъснато мислехме, че ако някога имаме щастието да добием свободата си, ще ни благослови ръка на свещеник. Дали ще видя пак спътниците си по несрета? Как ли са се изплашили, след като заминах и не се върнах. Тък му как си напуснала острова, съм любопитен да узная. О, беше нещо толкова трагично и ужасно, че изобщо не съм в състояние да го опиша. Да, още настръхвам, като си помисля. Тежка въздишка при повдигна гърдите на Ема и въпреки вуалите и широките дрехи, Фернандо забеляза, че по фигурата й премина трепет. Разказвай, Ема, помоли той. Макар и спомените да ти навяват страх, все пак трябва да го науча това, което аз преживях, няма да е по-малко ужасно. най сетне успяхме да отгледаме такива здрави и дълги дървета, че вече можехме да мислим за построяване на сал. Ах, много мъки ни костваше, докато се справим с нашите примитивни инструменти. Но стана достатъчно голям да побере и нас, и провизиите. Бяхме го съоръжили с кормило и мачта, а от заешки кожи бяхме изготвили платно. Най-после той лежеше край брега, готов за отплаване, и ние смятахме да рискуваме да прекусим прибоя, който бушуваше около острова и при най-спокойно време. Но ето, че през нощта преди отплаването ме събуди вой. Ослушах се. Беше връхлетяла буря. Сетих се за припасите, които се намираха на Сала. А исках да видя дали и той е достатъчно здраво прикрепен към сушата. Тъй като другите бяха работили много през деня, не ми се щеше да ги събуждам и отидох сама на брега. Видях, че салът се повдига и спуска от надигналите се вълни. Въжето, с което бе вързан, беше усукано от ивици кожа. Имаше голяма вероятност да се скъса, понеже заешката кожа не е жилава. На сала лежеше още едно такова въже. Впуснах се да го взема, за да подсигуря съоръжението ни с две въжета. Но едва застанах върху стеблата, една огромна вълна се втурна, връхлетя сала и го откъсна. В следващия миг вече летях навън в бурното море. Свлякох се от ужас и загубих съзнание. По-нататък, по-нататък, помоли старецът. Какво се е случило в началото, не зная. Още по-малко мога да кажа как е преминал салът през кораловия пръстен. Това е лесно обяснимо. Морето се е покачило толкова високо, че скалите вече не са се подавали и не са представлявали препятствие. Като в сън чувах морето да реве около мен, като в сън долавях тътнежите на бурята и виждах светкавиците да прорязват нощта, когато най-сетне дойдох в пълно съзнание, слънцето грееше, дъждът бе престанал, а морето бе започнало да се успокоява. Сега беше жизнено важен въпрос, дали припасите са все още на лице. Бяха тук, вълните не ги бяха отнесли. Как се е противопоставил салът на този ураган, не знаех. Но наоколо беше само вода. На къде се намираше островът? Какво да правя? Е, заплаках и се молих часове наред, докато настъпи нощта. Плаках и се молих тая нощ и през следния ден, но това не ме върна обратно на острова. Най-после от вълнение и изтощение потънах в дълбок сън. Когато се пробудих, бях загубила представа за времето, защото не знаех колко дълго бях лежала така. Сега помислих за онова, за което трябваше да се сетя най-напред. За кормилното весло и ветрилото, нали? Да. Струваше ми се, че бурята ме отнесла на изток, значи трябваше да плавам на запад. Сега знам, че тъкмо обратното би било правилното. С напрягане на всичките си сили се умях да вдигна ветрилото. Нищо не разбирах наистина от корабоплаване. Но как да ми се отдаде да придам такава посока на платното, че салът се понесе на запад? Денем стоях на кормилото, а нощем го връзвах здраво. Така минаха 15 дни и нощи. Да разправям ли какво изтърпях през това време? Не е възможно. Вярвам ти, клета моя Ема, увери графът. За очудване е, че не си загинала или обезумяла. На 16-тия ден забелязах кораб и салът също бе видян. Спуснаха лодка и ме взеха на борда. Корабът беше холандски с курс към Батавия звезда. От капитана узнах, че се намираме близо до остров Пълмото. Той каза, че бурята трябва да е тласкала сала с неимоверна бързина. Нареди на корабния шивач да ми ушие дрехи и ме отеши с надеждата, че в Батавия сигурно ще намеря помощ. Когато по-късно прекусявахме Зондийския пролив, бяхме нападнати от китайски курсари, каквито там трябва да има много. Те победиха и избиха целия екипаж. Бях пощадена единствено аз. Останалото знаете, Дон Фернандо. Бях отведена на остров Цейлон и продадена. Емира Рафат, пък от своя страна, ме препродаде на тоя султан на Харар. Звезда Батавия. Предишното наименование на Джекарта. Бележка на преводача. Дете, произнесе графът съчувствено, има един добър бог. Който е в състояние да насочи към най-доброто всичко онова, което ни изглежда като нещастие. Кой знае дали, ако всички вие бяхте заедно, щеше да ви се отдаде да достигнете до някой остров. Светото писание казва: Той превръща своите ангели в вятър, а слугите си в пламък. Волята Божия е била да ме намериш, а от това стигам до радостното убеждение, че той ще изведе всичко до щастлив завършик. Ох, де да се изпълнеше тази ваша надежда. И ще ви кажа, дон Фернандо, предпочитам да умра, отколкото да стана жена на този човек. Нито ще умреш, нито ще му принадлежиш, дете мое. До вечера ние ще избягаме. Представи си само в местния затвор се намира един честен мъж, който е живял в Манреса, близо до Родриганда. Мързавецът Ландола е продал и него, понеже Кортею поискал да бъде отстранен. Подозирам, че всички ние е трябвало да бъдем убити, ала ни е спасило сребролюбието на Ландола с този испанец, който се казва Миндрело, съм уговорил бягството през тази нощ. Но как смятате да я захванете тая работа с бягството, Дон Фернандо? На драго сърце бих ти казал, но чернилката за втори път вади часовника. Пясъкът скоро ще изтече. А аз още нищо не съм чула за вашата съдба и преживелици. Ще ти разкажа, но за тая цел по-късно ще намерим време. Имаме на разположение само още няколко минути и трябва да ги употребим за повтаряне на думите, които научи. Тази нощ ще дойда тук си спанеца, а от теб не се иска нищо друго, освен да не вдигаш никакъв шум. А ако все пак възникне някаква мъчнотия, утре отново ще съм тук да продължим обучението. Сега графът упражни сема се споменатите фрази, при което евнухът кимаше ки одобрително с глава. Едва бе изтекал за трети път пясъчният часовник. Той се надигна, изпълнен с достоинство, и каза повелително. Времето ти свърши. Следвай ме. Подчинявайки се, Фернандо се изправи от своя кът. Но още преди да стигнат вратата, тя се отвори и влезе султанът. Аллах, вие сте точни, рече той доволен. И обръщайки се към евнуха, запита: Всичко ли чу? Всичко, о, повелителю, заяви запитаният соня в алцетен глас, присъщ на евнусите. Той добро ли говори или лошо? Само много добро. Със сигурност ли го знаеш? С най-голяма сигурност, защото го чух. Султан Ахмет се ухили удовлетворен и се обърна към графа. Научи ли тя нещо? Да, отвърна онзи с твърда увереност. Какво е то? Мога ли да го чуя? Да, стига да заповядаш. Аз разговарях с нея много за теб. Запита я за какъв те смята. Изпълнен с любопитство, султанът отправи въпрос към рубинята. Кажи за какъв ме смяташ. Графът направи знак на Ема и тя издекламира на харарски първата формула, която и бе втълпил. Ти си един велик властелин, по лицето на султана плъзна усмивка на блаженство, и той продължи да пита. Знае ли още нещо? Пита я дали счита, че си достоен за обич, подкани старият. Нима мислиш, че някоя жена може да ме мрази и да ми устои, запита владетелят. Ти си наслада за жените, прозвуча и зад булото. Пита я също дали и тя изпитва тая наслада, подметна Дон Фернандо. А за теб наслада ли съм? Поде на ново Ахмет. Твоят лик ободрява душата ми, гласеше отговорът. Видно бе, че султанът е възхитен от първия урок. Той кимна благосклонно на роба. Ти си най-добрият учител. Тази рубиня още днес ще стане моя жена, а ти ще бъдеш възнаграден като да си пълноправен гражданин. Повелителю, не бързай толкова много, помоли Фернандо. Размисли, тя все още тъгува по близките си и едва от днес е твое притежание. Имай търпение няколко дни и я остави първо да се успокои. Колкото си по-любезен, толкова по-лесно ще завладееш сърцето й. Попитай самата нея какво ще ти каже. Наистина ли желаеш това от мен? Бъди милостив, тогава ще те обича моето сърце, гласеше последната заучена фраза. Тя ме обича, тя иска да ме обича. Възкликна възторжено Ахмет. Ще направя каквото ме помоли. А ти ще живееш в някое помещение на моя втори палат и няма да го напускаш, за да си ми под ръка винаги, когато се нуждая от теб. Фернандо напусна съкровищницата. Евнухът обаче остана, а султанът се разпореди в присъствието на графа относно неговото преразквартируване. Той получи за жилище една стая във втория палат. В действителност, под понятието втори палат човек не бива да разбира някоя импозантна постройка. Той не беше нещо повече от една къща, съседна на главната сграда, а жилището не беше нищо повече от една гола стая с рогоска, която служеше и за сядане, и за креват че днес султанът е милостиво разположен към толкова строго наказания вчера роб, стана ясно, когато му бе занесена една лула и малък запас тютюн. За него това бе наслада, от която дълги години бе жестоко лишаван. И как само се бяха променили условията от вчера. Графът бе окрилен от радостна надежда, че бягството ще успее и всичко ще приеме добър край. А вярата, че Бог ще го подкрепи е основателна. Той се убеди малко преди настъпването на нощта. В този час именно бяха доведени от пасището четири великолепни камили и подслонени под един навес, където се намираше най-добрата част от господарската ездитна и товарна сброя. Фернандо приближи до мъжа, който бе докарал животните, и запита, защо не останаха камилите на пасището. Онзи отговори, защото така заповяда султанът. Утре преди обяд той ще язди със своята най-възрастна съпруга до нейния баща, където тя ще остане за известно време аз трябва да държа в готовност две ездови седла, една женска туша и един самар. Графът се почувства като да му е направен голям подарък. Две ездови седла, тък му това устройваше него и миндрело. Женската носилка беше заема, а на самара можеше да се натовари всичко необходимо. Ясно бе, че султанът отвежда първата си съпруга, за да има възможност да се посвети несмущавано на новата рубиня. Мога ли да ти помогна? Попита Дон Фернандо Камиларя. Стори го! Аз съм уморен и на драго сърце бих си легнал. Прозя се човекът. Какво по-приятно за графа от това? Той напои животните, даде им зоб, а когато спадането на здраче камиларят тръгна да си върви, му обеща да спи през нощта при камилите, за да не се случи нещо на любимите животни на султана. Една лула тютюн беше възнаграждението за това привидно великодушно предложение. Междувременно Миндрело стоеше самотен в килията си и жадуваше да дойде вечерта когато според неговите пресмятания тя беше настъпила, той се покатери по стената и събори единия камък. Разкри се отворът, водещ към килията на графа. Дон Фернандо, повика полугласно. Отговор не последва. Дон Фернандо, повтори испанецът. Продължаваше да цари същата тишина. Уважаеми сеньор, Дон Фернандо, не се чу никакъв звук. Боже мой, какво става? Промърмори испанецът, обзет от страх. Да не му се е случило нещо, или са го измъкнали от коптора. И в двата случая лошо ми се пише. Ще отида оттатък да се убедя. Миндрело отстрани и втория камък от междинната стена и се вмъкна в съседната килия. Графът го нямаше там. При търсенето намери само мъртвите плъхове по земята. Изпълнен с безпокойство и тревога, той се върна обратно в килията си и зачака. Накрая, когато времето му се стори твърде дълго, се изкатери до входа да разбере по някакъв шум дали е все още оживено в града. На остри слух, но всичко беше спокойно. На драго сърце би хвърлил едно око навън, ама нали знаеше, че сам няма да успее да помести камъка. Така мина още дълго, пропито със страх време. Чакащият вече бе изоставил всякаква надежда, когато внезапно долови над себе си шум. Някой се трудеше покрай камъка. Кой ли беше? Палачът или графът? Тогава по плочата ясно доловимо се почука на няколко пъти и един глас запита. «Миндрало, тук ли сте?» Испанецът чу думите, понеже говорещият бе положил уста до камъка и отговори. Да, Дон Фернандо, бутайте отвътре, сам не мога да се справя. Той натисна плочета с всичка сила и накрая тя подаде. Сега вече бе лесно да се отстрани окончателно препятствието и миндрело изпълзя навън. Диос, какъв страх брах, рече той. Промъкнах се във вашата килия, Дон Фернандо, и я намерих празна. Къде бяхте? Отведоха ме при султана и много нещо преживях, добри ми миндрело. Но в подробности по-късно ще ви разправя. От предпазливост те наместиха отново плочата върху отвора и се плъзнаха като сенки към палата. Караулът стоеше пред портата. Беше толкова тъмно, че се виждаше на не повече от три крачки разстояние. Пълзейки по земята, на двамата се отдаде да стигнат незабелязано до човека. Старият се изправи бързо, сграбчи го с две ръце за гърлото и стисна с такава сила, че стражът изгуби дъх и зина широко уста, обладан от смъртен страх. В същия миг в нея бе натикан един парцал. А няколко мига по-късно бе така здраво вързан, че не бе в състояние да помръдне. Отнесоха го при навеса с камилите, които Дон Фернандо вече бе оседлал. Сега пътят към къщата беше открит. Те се прокраднаха предпазливо в приемната зала, откъдето графът отмъкна един нож, да е въоръжен за всеки случай. Когато дръпна внимателно рогоската, представляваща следващата врата, Завари спалнята тъмна и никакъв звук не издаваше присъствието на султана. При по-внимателното взиране обаче двамата забелязаха една отвесна светла ивица. Това пък какво е? прошепна Миндрело. Я гледай, отвърна Дон, Фернандо също така тихо. Той е още буден. Останал е при рубинята, която се намира в съкровищницата. Царамба, така е още по-удобно. Днес бях вътре в продължение на три часа. Всичко ще се развие добре. Приближете се. Те плъзнаха безшумно към леко открехнатата врата, през която се процеждаше споменатата ивица светлина. Старият разшири леко пролуката и сега имаха възможност да огледат цялата вътрешност на съкровищницата. В ложето почиваше Ема, а на известно разстояние срещу нея седеше унесен в образа и султан Ахмед. Графът прошепна тихо в ухото на Миндрело. Султанът е обърнат с гръб към нас. Днес забелязах, че вратата се отваря без скърцане. Успехът ни зависи единствено от това, Ема да не се издаде при влизането ни и той да няма време да извика и да се брани. Аз ще мина напред да й дам знак. Фернандо отвори по-широко вратата и тихо мълком се вмъкна. Ема го видя наистина, но тя отдавна го очакваше. Затова отмести спокойно поглед от него към лицето на Ахмед, без да покаже изненада. Сега беше решителният момент. Две бързи крачки и Фернандо пипна владетеля за гърлото. Миндрелото такси се озова до него, сгъна на топка един нъгъл от дрехата на оня и я напъха в устата му. Двамата се бяха снабдили с достатъчно въжета от яхара, така че и тук връзването протече бързо. Сет на увързаният султан бе захвърлен върху постелята, от която мексиканката бе побързала да се изправи. Най-после въздъхна тя с облегчение. Вече бях почнала да губя надежда. Фернандо не отговори, а пристъпи най-напред към вратата и я придърпа плътно, за да не пропуска светлина навън. После огледа султана. Онзи не беше изпаднал в безсъзнание и наблюдаваше сцената с поглед, в който се четеше необоздана ярост. Фернандо де Родриганда му се поклони дълбоко и предупреди с нишен глас. «Отбележи си, при най-малкия шум, който причиниш, този нощ ще прониже сърцето ти». Той отне на султана гаечния ключ, с който освободи краката на спътника си от прангите и се обърна към Ема. «За теб имаме на разположение носилка». Въпреки това, ще трябва да се облечеш в мъжки дрехи за заблуда на евентуалните преследвачи. Ние също се нуждаем от добър туалет, за да минем за знатни пътници. Като гледам, тук има достатъчен запас от дрехи. Аз ще направя избора. Фернандо го стори. После опъна един шнур от едната стена до другата и провеси няколко бурноса, стъкмявайки по този начин своя города параван, зад който мексиканката можеше да се преоблече. Действаха бързо и нямаше и десетина минути, когато дрехите вече бяха облечени. Те бяха пишни и напълно пригодни да вдъхнат уважение на племената на сумалиците към техните притежатели. А сега най-напред оръжие, посъветва Фернандо. Аз зная какви, обади се ликуващо Ема. Преди малко султанът донесе два револвера, две двуцевни пушки и необходимите патрони. Прибрав всичко в онзи съндък там. Съндъкът бе отворен и оръжията извадени. Към тях графът прибави няколко великолепния тагана и три саби с инкрустирани ръкохватки, които сигурно имаха висока цена. Сега да отворим и другите съндъци и кошници и да видим къде се намират парите, рече Фернандо. Ще имаме нужда от тях. Знам всичко кое къде е, каза Ема. Той днес ми показа съкровищата си. Има ли злато? Да. Съндъкът там изглежда е пълен. А сребро? Намира се в трите съндъка, разположени един до друг. Той има и скъпоценни камъни и бижута. А, виж, това е по-добре. Та нали е напълно възможно да наемем кораб, ако трябва дори да закупим и да отидем при вашите приятели на острова, а за тая цел ще са ни нужни пари. Докато снимаше въжетата от посочените съндъци, запита, къде се намират скъпоценностите. В средния съндък, тук, има няколко ковчежета и кутии. Среброто, което откриха, се състоеше най-вече в Мария Терезиен Талери, а златото в испански дублони, английски гвиней и френски наполеони. А бижутата, лежащи скрити тук, без да допринасят някаква видима полза, бяха на стойност няколко милиона. Понеже заемаха най-малко място, като се има предвид цената им, бяха присвоени всичките. Но от талерите графът взе само толкова, колкото смяташе, че ще са му необходими за изпът, тъй като племената, с които щеше да влиза в досек, не признаваха друго заплащане. Останалото можеше да се състои от злато. Имаше в наличност достатъчно турбички, за да наместят всичко. Към тези неща добавиха и една купчина скъпи покривки и килими, както и няколко изящни лули и тютюн. След това двамата мъже започнаха да носят багажа за товарене при навеса с камилите, докато Ема остана на пост при султана. Пренасенето на плечкосаните предмети отне доста време, понеже трябваше да бъдат предпазливи и да избягват и най-лекия шум. Необходимо беше също така да се потърсят водни мехове и няколко турби за провизии, които щяха да бъдат закупени пътем и вече минаваше полунощ, когато Ема чу най-сетне, че могат да потеглят. Какви ли мисли се въртят сега из главата на Ахмед? Ухили се Фернандо. Трябва да кипи от ярост. Горкони, ако ни догони. Мислите ли, че може да ни догони? Запита Ема страхливо. Не вярвам, защото ще отмъкнем най-добрите му камили, а при вечер ще сме оставили зад гърба си границата на султанството и неговата власт. Наистина е възможно да ни екстрадират, но ние ще се погрижим да си осигурим закрилник. Абан. Ха, хрумна ми една идея. Знаете ли, Миндрело, къде ще намерим най-добрия, най-верния и жертвоготовен на абан? Е, в тукашния затвор. Някой затворник. Ще може ли той да ни закриля? Докато е затворник, разбира се, не. Но освободим ли го, благодарността му няма да знае граници. Ама разполагаме ли с време за тая цел? Ще се наложи да жертваме само половин час. Елате, Миндрело. Сеньората нека остане тук още малко на пост. Миндрело изчезна с испанеца. При мекотата на обувките, които се носят в онези местности и които отмъкнаха от запасите на султана, не им бе трудно да вървят безшумно. Достигнаха вратата на затвора, без да бъдат забелязани. Стражът се бе облегнал на другия ъгъл, отдаден очевидно на дълбок размисъл. Ще го вържем и ще му запушим устата, като на другите, прошепна мексиканецът. С какво, Дон Фернандо? Попита Миндрело. Имате ли още въжета? Не, но с ножовете ще нацепим на ленти дрехите му. Това ще направя аз, докато вие го държите. Добре, значи напред. С няколко бързи крачки застанаха пред човека. Преди да е успял да каже и дума, гърлото му бе здраво стегнато, а няколко мига по-късно лежеше вързан на земята стопка парцали в устата. Пазачът беше въоръжен, само стояга. Вратата на затвора нямаше ключалка, а две резета, които графът издърпа. При отварянето й ги лъхна ужасяваща воня. Затворниците се разбудиха и веригите им задранчаха. Остани пред вратата на пост, за да не ме изненада някой, каза Фернандо на испанеца, влезе и дръпна вратата след себе си. В помещението за цари тишина на очакване. Хората бяха чули, че някой дойде. А при известната жестокост на султана, визитата можеше да носи смъртта на онзи, когато касаеше. Има ли някой свободен сумалиец тук? Запита графът. Да, Обадиха се два гласа. Значи двама сумалийци. От кое племе? От племето Сърб. Ние сме баща и син. Абу Мурат и Мурат Хамсади. Поясни единият. Добре. Сега трябва да ме последвате без да вдигате шум. Колкото сте по-покорни, толкова по-добре за вас. Подчинението ще ви донесе свободата. Фернандо измъкна гаечния ключ, който бе взел със себе си и пристъпи да освободи онзи, с когото бе разговарял от приковаващите го към зида вериги. Прангите на ръцете и краката обаче не му сне. Къде е другият? Попита Сетне. Въпросният се обади и въпреки, че поради царящата тъмнина можеше да се работи опипом, скоро и той бе освободен. Сега излизайте, нареди графът. Пред вратата двамата бяха принудени да спрът, докато Фернандо пренесе стража с помощта на спътника си във вътрешността и тикна отново резетата. После ги отведоха на известно разстояние, за да нямат възможност останалите затворници да доловят нещо от разговора. Старият каза: Говорете тихо, така че само ние двамата да ви чуваме. Защо сте затворени? Ние сме мирни хора, отговори бумурат. Ала Султанът заповяда да ни заловят, защото някой от нашето племе му откраднал един кон. От колко време сте затворени? От две години? Ужасно. Искате ли да бъдете отново свободни? Сърцето ни купне да се вирнем при близките ни. Но кой си ти О, ефенди? Дошъл така таинствено да ни разпитва. «Понеже сте свободни сумалийци, ще ви се доверя. Аз и моят другар също бяхме затворници като вас, но надхитрихме султана и сега ще бягаме. Искаме да поемем по най-краткия път към морето и имаме нужда от водач, който да бъде и наша бан. На морския бряг ние ще получим сребро, с което ще му заплатим. Ако искате да бъдете наши водачи и закрилници, ще ви освободим от варигите и ще ви вземем с нас». Отговаряйте бързо, защото нямам време за губене. Ефенди, вземи ни степ. Помолиха те. Добре. Ще се закълнете ли да защитавате мен и двамата ми спътници от вашите хора и от всякакви врагове? Заклеваме се в името на Аллах и Пророка. В името на Аллах, Пророка и всички свети халифи. Е, тъй като сумалиците положиха тази клетва, която никой благочестив мухамеданин не нарушава, бяха освободени и от останалите окови. Те побързаха с испанеца към Яхъра, а Фернандо се върна приема. Тя се зарадва и успокои, когато го видя да идва. Той я накара да вдигне високо косата си и върза около главата й като тюрбан парче фин индийски вуал, така че спокойно би могла да мине за юноша. Сетне графът подбра две кремаклийки, барут, куршуми, дрехи, ножове и атагани за двамата сумалийци. Оставаше единствено да се намери верният ключ за портата. Харар имаше пет врати. И понеже към всеки ключ висеше ламаринка с номер, нямаше начин графът да се обърка и вземе погрешен. Чак сега можеше да се отдалечи. Нарами багаже и помоли Ема да го последва. Когато стигнаха при навеса, двамата сумалийци ги чакаха с нетърпение. Ето ви дрехи, оръжия, барут и куршуми, е рече графът. Обличайте се бързо. Двата килима са за вашите камили, които ще набавим отвън. И побързайте, че времето напредна. Ефенди, отвърна Абумурат, ние не те познаваме, но нашият живот е като твой. Той ти принадлежи. На нас са ни известни всички пътища и ще те отведем до морето без всякакви опасения за преследвачи. Ти няма да ни плащаш, защото ни даде свободата, която е много по-ценна от всичкото злато и сребро. Твоята реч е реч на благодарен човек. При това положение няма да ви платя, но ще ви направя подарък, ценен колкото верността, която искате да ни окажете. Ние разполагаме с четири камили. Три от тях ще ни носят, а четвъртата е предназначена за багажа. По-младият ми другар наистина не е жена, но тъй като така и така имаме в наличност Атуша, той ще я ползва. Ще излезем през портата, която води към Гафра. Вие двамата ще вървите край нас, давайки вид, че сте наши слуги. При портата аз ще се представя за султана. Ето и ключа. Ти ще я отключиш и отвън отново ще я заключиш. За сега това е всичко, което се иска от вас. Напред. Камилите бяха възседнати и ездата започна. Когато достигнаха портата, вратарят спеше. Сомалиецът отключи и този шум го разбуди. Той приближи бързо на Рамил тоягата. Символ на заемания пост. Тъй като нямаше време да запали светлина, не успя да разпознае ездачите. Кои сте вие? Запита той. Стой. Без разрешение на Султана никой няма право да минава през портата. Забранявам ви да отваряте. Какво си позволяваш, кучешки син? Ревна Фернандо правейки опит да имитира гласа на владетеля. Не знаеш ли, че ще яздя до бащата на моята жена? Или не можеш да познаеш господаря си? Утре ще има да ми пълзиш в прахта, си начекал, изпълнен със страх. Човекът се хвърли на земята и не посмя да каже повече и думица. Бегалците преминаха бързо през портата и сумалиецът отново заключи. От другата страна гореше лагерният огън на търговския керван, който още не бе приключил търговията си в Харар. Графът продължи да язди още известно време, след което нареди да спрът и слезе от камилата. Елате! Обърна се той към сумалиците. Отсреща пасат животните на султана, а в един навес до тях има седла и мехове. Да опитаме да надхитрим пазачите и им отмъкнем две хубави камили. Когато тримата стигнаха пасището, никакъв пазач не се опъти към тях. Къде ли може да са? Запита Бумурат. А, сигурно са оттатък при Кервана, където не е толкова скучно като тук. Отвърна графът. Работата ни се улеснява. Вие си изберете камили, а през това време аз ще отида до навеса да подбера две седла. Нямаше и четвърт час и сумалиците обяздиха две бързи камили и сега бягащият Керван, наброяващ шест животни, се приведе в движение. Когато Ема вчера съгледа пред себе си града и през ум не мина, че днес ще го напусне, преоблечена като юноша, Три капитан Вагнер. Приблизително седмица. По-късно един бриг плаваше под ветрилата си по протока Баб Елмандеп. На мачтата на изящно построения морски съд се развяваше немският търговски флаг. Ала и без него се виждаше, че бригът е търговски, а не боен кораб. Но на палубата бяха монтирани четири уръдия, които все пак до някъде му придаваха воинствен вид. Наличието им можеше да се обясни с обстоятелството, че сигурността по тези морски райони не беше много голяма. И особено капитанът, Занимаващ се с крайбрежна търговия, гледаше да е добре въоръжен, тъй като влизаше в съприкосновение с хора, на които никога не биваше да се разчита и които бяха в състояние да завладеят свъроломство плавателния съд. Слънцето жарко напичаше, подухваше наистина слаб бриз, ала все пак горещината беше толкова силна, че членовете на екипажа се бяха натъркаляли под опънатите ветрила, освободени от почти всичките си дрехи. Курмчията седеше на сянка под една тента, която бе закрепил по такелажа и надзираваше моряка на кормилото. Изглежда и на капитана бе станало твърде душно в каютата. Той се изкачи бавно, хвърли кратък поглед на палубата, втори към небето и се запъти към Курмчията. Онзи понечи да се изправи съгласно устава, но капитанът му направи знак да си остане на мястото и се настани до него. Ад жега Хинриксен. Подхвана лаконично той. Вярно, кептън Вагнер съгласи се кормчията. Благословен е за мен северът. Продължи след кратка пауза капитанът. Ама къде му текна на корабопритежателя да ни прати по тия брегове? Любопитен съм да зная дали тук действително ще развъртим добра търговия, както си е втълпил той. Преводачът е убеден, тък му това ме дразни, че тук няма как да минеш без преводач. Да знаеше човек арабски, нямаше да е подложен на опасността да бъде измамен от тая другоземна пасмина. Явиш, виж, някакъв плава насам, от коя ли страна е? Бригът държеше курс юг и в тази посока двамата сега забелязаха една точка, която не би могла да бъде нещо друго, освен плавателен съд. Корумчията посегна към далекогледа, но явно не му стана ясно. Никога не се е мяркало подобно чудо пред очите ми. Погледнете сам. Сега и е Вагнер надникна през зрителната тръба. Не след дълго изрази мнението си с пренебрежителна усмивка. Трябва да е арабски кораб. До един час ще се срещнем и ще го заговорим. Моряците също бяха забелязали непознатото платно и го разглеждаха с внимание. Двата съда все повече приближаваха един към друг, докато от брига вече и без далекоглед можеха да различат, че непознатият има една единствена мачта, която бе наклонена към носа и носеше две чудато оформени платна. По палубата стояха мъже в тюрбани и оглеждаха изпитателно брига. «Да зарадя ли?» – запита Хинриксен. «Да, изпрати ми и преводача», Кормчията пристъпи към едно от уръдията и махна същевременно на облечения в арабска носия човек, който седеше на една рогоска отпред, до шпира и пушеше дълга лула. Той се надигна бавно и се отправи към кормилото. Там заслони очи с длан, хвърли продължителен поглед на другия съд и запита капитана на що го да разбираем английски. Искате да говорите с него? Да, гласеше отговорът. Какво желаете да знаете за него? Най-напред. Що за съд е? Това можете да научите и от мен. Той е патрулен кораб на валията на Сайла. Значи своя рода военен кораб. Да, хората до един са въоръжени. Какво е предназначението на този вид кораби? Обикновено служат за търговия и превоз, както другите съдове и само при екстрени ситуации ги попълват с бойци. В Сайла трябва да се е случило нещо важно. Длъжни сме да го узнаем, тъй като и ние отиваме в Сайла. Ще превеждаш стрикно въпросите, които поставям и отговорите, които получавам. Корабите вече бяха се приближили до толкова, че можеха да се различават чертите на хората. Кормчията тък му възнамеряваше да даде сигнал с ураден изстрел арабинат да легне в Дрейв, за да могат да говорят, когато от горната му палуба се разнесе пушечен залп. Той следователно изискваше самият брик да обереве трилата си. Капитанът високо се изсмя. Развесели го фактът, че съдът насреща му си придава на военен кораб. Чухте ли го? Провикна се той към Хинриксен. Тоя дръбосък ни дава заповеди не хабете заряда. Нека му се подчиним и много съм любопитен какво ли ще поиска от нас. Лягайте в дрейф, момчета. Маневрата бе проведена, бригът изгуби вятъра и направи завой. Арабинът стори същото и полегна почти борт до борт с немеца. На палубата си имаше 15 на въоръжени мъже. Застанал на мостика, арабският капитан викна насам. Как се казва корабът? Нимфа. Преведе бързо отговора на капитана преводачът. Откъде идва? От Кил. Къде се намира този град? В Германия. Това сигурно ще е някоя малка, жалка държавица, защото аз не я зная, рече арабинат само Какво сте натоварили? Търговски стоки. А хора? Не. Пасажери нямаме. Нито даже избягали роби. Не. Ще дойда на кораба ви да проверят дали казвате истината. За Вагнер това вече беше прекалено. Посредством преводача той запита: Кой си ти всъщност? Капитан на Султана на Сайла. В Сайла има Валия, а не султан, и аз няма да се починя нито на него, нито на слугите му. Значи се противиш и няма да оставиш да претърся кораба ти. Да, нямаш необходимите правомощия. Виж, обратното е възможно. Ако аз поискам да дойда на твоя съд, не би могъл да ми попречиш. И все пак нямаше да ти позволя, защото съм военен кораб, отговори арабинът високомерно. А теб ще принудя да пуснеш мен и хората ми на борда да претърся кораба ти. В какво ме подозираш? Търсим роби и избягали от Харар. Ти ни пречиш да претърсим кораба ти, значи тези роби са на борда. Те не са при мен. И няма как да бъдат при мен, понеже идвам от север и още не съм бил по вашите брегове. Така казваш ти, ама аз не ти вярвам. Ще вържа кораба ти с въже за моя и ще те отведа в Сайла. Нека там валията го претърси. Заканата беше смехотворна и капитанът отвърна. Струва ми се, че разсъдъкът ти нещо не е наред. Как ще ме принудиш да взема въжето на борда? Приказките ти ме размиват. Сега се смееш, но скоро смехът ти ще се обърне на плач. Заповядвам ти да приемеш трима от моите хора, които ще донесат въжето на борда ти. На Вагнер му дойде нещо на ум, като почти всеки немски моряк, и той беше приятел на хубавата шега. Сега му се отдаваше възможност да се поразвлече и като кимна лукаво на хората си, се съгласи. Добре, да бъде волята ти, ще взема въжето на борда. Изпрати хората си и можеш да ме вземеш на буксир. При един заповеден знак на арабина, трима души скочиха с влекалото в една лодка. Отнесоха го на брига и го привързаха здраво за носа. държейки се като господари на кораба, те дадоха знак, че плаването може да започне. Проклетите хитреци ухили се кормчията. Ами, че въжето им е прекалено слабо, за да ни мъкне и ще се скъса. Но е достатъчно здраво ние да ги помъкнем, рече капитана. Изчакайте само да тръгнат. Арабинът вдигна платната и обърна на юг вятърът издоленените ветрила. Корабът се приведе в движение и обтегна силно влекалото. То щеше да се скъса, ако на капитанът не бе хрумнало да разнообрази шегата. «Станете, момчета, и вдигайте платната!» – изкомандва той. «Трябва да им помогнем!» Няколко минути по-късно бригът се намираше в пълен ход и понеже беше по-бърз от арабина, сблъскването беше неизбежно. Немецът сега се обърна чрез преводача към тримата араби. «Викнете на хората си да плават по-бързо», Иначе ще ги пратя на дъното. Те поклатиха глави и не се осмелиха да предадат заповедта на предводителя си. Но оня забеляза опасността и кресна назад. Плавайте по-бавно, мискини. Не виждате ли, че ще ни блъснете? Ти плавай по-бързо, глупако. Нареди да му се викне Вагнер. Да не си вземал на буксир съд, който те превъзхожда. Още няколко мига и сблъсъкът щеше да последва. Тогава лично капитанът се залови за кормилото да промени малко курса. Не искам да ги потопявам, но все пак ще им дам един урок, каза той. Ахой, момчета, внимавайте, отсичайте всеки чужд такелаж, попаднал на борда ни. В този момент бригът застигна арабина, който имаше по-низка палуба. Ето защо не го удари по средата на широката кърма, а бушпритът му мина непосредствено над нея. Но тъй или иначе ударът беше достатъчно силен, за да послужи за напред за урок на арабите. Ето какво стана десният борт на немеца плътно левия на стражевия кораб, повличайки цялото му стъкмяване. То се напласти по здравия, такелаш на брига и бе моментално отрязано от имащите готовност моряци. В следващия миг немецът се намираше пред Арабина, вместо зад него. Влекалото отново се опъна и тъй като бе здраво вързано за кърмата на арабския съд, го завъртя и обърна с носа назад. От палубата на немеца екна многогласен кикот, на който от арабина отвърнаха с яростни крясъци. Платната му увлечени и съборени, въжетата висяха на парцали и при своето обърнато положение корабът заплашваше да се наклони. Капитанът проклинаше и ругаеше, хората му крещяха и ревяха. Вместо да срежат въжето, с което бяха вързани за немеца, започнаха да стрелят с кремаклийките си по него, ала никой от отправените куршуми не причини някаква вреда. Тогава един от тримата араби, намиращи се на борда на брига, пристъпи към капитана и каза чрез преводача. Заповядвам ти да спреш и поправиш нашия съд. Това вече беше връх на самонадеяността и смехотворността. Ти не можеш нищо да ми заповядваш, отвърна Вагнер. Мъжът измъкна ножа от пояса си и заплаши. Не се ли подчиниш веднага, ще изпиташ гнева ми. Покорявай се, кучешки син. Охо, кучешки син ли рече? Ето ти отговора. Вагнер замахна и без да си служи с преводач, залепи такава силна плесница на арабина, че оня залитна и се отъркули по палубата. В този момент и другите двама измъкнаха ножовете си и поискаха да се нахвърлят върху капитана, но погрешно си бяха направили сметката. Той притежаваше моряшки песник, което означава твърда като стомана на ръка. С два бързи удара ги извади от строя. Вържете тези безделници за мачтите, момчета, заповяда сетне капитан Вагнер. Нека им дадем да разберат какво означава да наречеш един немец кучешки син. За бе изпълнена с най-голяма бързина. Матросите отнеха оръжията на арабите и ги вързаха така здраво, че уния не бяха в състояние да помръднат. Междувременно положението на арабския съд бе станало по-опасно, понеже бе теглен от брига за кармата, бе започнал да черпи вода поради ниския си борт. Спрете Хейрсъзи, ревна предводителят. Та не виждате ли, че ще потънем, ако не се подчините. Все ми е тая, дали ще се издавите или не, нареди немецът да се отговори. Срежете въжето, щом искате да се спасите, не бива да го реже. То не принадлежи на мен, а на валията. Е, тогава гълтайте морска вода за здравето на валията, додето се пръснете, ама и ние самите можем да срежем влекалото. Подмет на кормчията. Дори и през не ми минава, заяви капитан Вагнер. Аз им давам урок. Никога не съм бил по тия ширини, но много съм слушал за самонадеяността на тези хора тия роби и слуги, тия блюдолисци на незначителни и неизвестни владетели, се мислят за кой знае какви. Всеки друговерец смятат за куче, чието докосване ги омърсява. Аз не разбирам техния език, не знае и обичаите им, но моите обичаи те ще научат. Да, но ние плаваме за Сайла и значи ще влезем в контакт с валията. Той ще си отмъсти. Нека опита. В този миг прозвуча многогласен крясък. Арабският съд се бе наклонил толкова, че заплашваше да потъне беше поел много вода, така че трудно и бавно би могъл да се изправи. Нима наистина сте такива глупаци. Хайде, режете въжето най-сетне, заповяда капитанът на преводача да викне. Но те бяха толкова объркани, че не го послушаха. Тогава Вагнер нареди на хората си да отрежат в лекалото и да метнат в морето по посока на техния съд, намиращите се на борда на нимфа трима арабски морски герои. Бригът вдигна всичките си ветрила и бързо се отдалечи. Сайла не притежаваше пристанище и корабите, са принудени да хвърлят котва в тамошния рейд, влизането в който е трудно поради наличните рифове. Така че когато бригад стигна близо до града, трябваше да кръстосва цялата нощ и едва на утрото можа да се добере до входа. Поздрави града с ураден изстрел и пусна котва. Сайла, наброяваща по това време, около 4000 жители, се състоеше може би от дози на големи, варосани в бяло, каменни къщи и няколко стотици колиби, издигнати от най-прости строителни материали. Изградените от коралови отломъци и калградски стени нямаха нито бойници, нито топове и на много места бяха порутени. И понеже градът бе разположен на нисък, пясъчен нанос, видът му от към морето в никой случай не можеше да се нарече импозантен. Но въпреки това, той господстваше над всички селища от околността, заедно с цялото крайбрежие, и беше сборен пункт и цел на многобройните кервани, които идваха от вътрешността или заминаваха от тук да пласират стоките си към отдалечени от морето области. От горната палуба на брига моряците забелязаха много хора, камили и коне, лагеруващи край града. Вероятно бяха пристигнали търговски кервани и това даде на капитана приятната надежда, че ще успее да направи тук добър гешефт. След като котвата безпусната, приближи една лодка и на борда се качи един арабин който всячески се стараеше да си придаде достолепно държане. Това беше пристанишният инспектор. Той поиска да види корабните документи, за да ги представи на валията, тъй като от него зависеше разрешението за приставане. Между другото запита и откъде идва корабът, какъв е товарът му и дали е срещнал съд с бягащи роби. Капитанът му връчи документите и даде чрез преводача поисканата информация. Инспекторът изглежда остана доволен и се отдалечи. Върна се чак след няколко часа и извести, че Валията е дал позволение за престой и занимаване с търговия, но очаква да се плати обичайния налог, както и един хубав подарък за него. Валията, продължи той, ще ви прати няколко войника да ви закрилят от всякакви опасности. Тези войници ще се водят при вас на заплата и храна. Нямаме нужда от войници, отвърна капитан Вагнер. Ако попаднем в опасност, те няма да се умеят да ни защитят. О, те са много храбри! Увери пристанишният инспектор. Не вярвам, защото наблюдавах тъкмо обратното. Те са арогантни, безразсъдни и биха допринесли повече вреда, отколкото закрила. Как можеш да ги познаваш, като ми каза, че никога не си бил тук? Скоро ще узнаеш откъде ги познавам. Стига само да поговоря с валията и ще му докажа, че умея сам да се защитавам. Инспекторът на пристанището Белгостен получи бакшиш, от който изглежда, остана доволен и се върна в града да докладва на валията доста по-късно от към северната врата. Водеща към морето, се зададе въоръжен отряд, сред който се забелязваше една носилка. От нея изпълзя някакъв мъж в богато облекло и се качи с хората си на няколко лодки. Загребаха към брига. Когато достигнаха на разстояние, достатъчно за провеждане на разговор, предводителят нареди да спрът, извиси ръст да се види цялата му фигура и се провикна. Защо си искал да говориш с мен? аз трябва да пратя войници на твоя кораб, за да го охраняват. Кой си ти, че се осмеляваш да изискваш подчинение от нас? Аз съм Хаджиша Маркай, управителят на този град, комуто са длъжни да се подчиняват всички, които се намират тук. Ако ти си валията ела горе, за да мога да говоря с теб. Слез ти? аз съм по-високо поставен от теб. Не дойдеш ли, няма да има и търговия. Това не се понрави на арабския чиновник. Та нали по този начин щеше да му се изплъзне възприятият налог. Той се посъветва с хората си, след което се обади. Действията ти са подозрителни и не мога да ти се доверя. Давам дума, че нищо лошо няма да ти се случи. И ще мога да напусна кораба, когато пожелая. Да, в такъв случай ще помисля дали да дойда. Помисли. Давам ти две минути време. След изтичането на този срок, вдигам платна. Валията отново започна да се съветва. Когато двете минути минаха, Вагнер даде заповед за вдигане на котва. Дранченето на варигата реши нещата. Валията разбра, че чужденецът не се шегува и дойде на борда, когато бе спусната бордовата стълбичка. Огледа с мрачен поглед присъстващия екипаж и като преброи всичко на всичко, само 40 души, запита, без да е поздравил. Това ли са всичките ти хора? Да, отвърна Вагнер кратко. И с толкова малко дръзваш да ми се противопоставяш. Както видя, мога да си го позволя. Ние сме немци а един единствен немец, като нищо се наема с двайсетима от твоите хора. Тези горди думи наистина бяха доста самомнително изговорени, ала произведоха нужния ефект. Чиновникът се остави да го поведат към задната палуба, където се настани на един килим. Срещу него седна капитанът. Отдясно застана кормчията, отляво преводачът. Половината екипаж стоеше наблизо, докато останалите наблюдаваха лодките. Двамата преговарящи се огледаха изпитателно. Обветреното лице на капитана с неговите порядъчни черти приятно контрастираше с лукавата физиономия на валията. Последният вече беше на години, ала въпреки леката оценка на достопочтеност, която не можеше да му се отрече, голям ущърп на външния му вид нанасеше сладникаво тържественото притворство, присъщо за арабите от крайбрежието. Едва след време той започна разговора. Дойдох да ти подире сметка. Ти се осмели да се мериш с моите войници и ще изтърпиш наказанието си. Заблуждаваш се, отвърна немецът. Ти последва волята ми и се яви. С приемането на войниците ти означаваше да те призная за свой господар. Не знаеш ли, че за един капитан е позор, корабът му да бъде окупиран от чужденци? Желанието е само да се провери дали не са при теб избягалите роби. Толкова ли ценни бяха робите ти? Те не принадлежаха на мен. Я гледай! Ами, че на кого тогава? Трябва да държиш много на човека, чието притежание са били, принадлежаха на султана на Харар. Ха, значи са били хора без стойност, отсъди капитанът пренебрежително. Не е тъй. Били са двама бели християни и една млада, красива християнка, великолепна като планинските върхове в утринна зора. С разкритието си за избягалите бели роби Хаджиша Марка и захвана една голяма непредпазливост, понеже веднага привлече вниманието на капитана. Бели християни, значи европейци по всяка въроятност се касаеше за някаква подлост. Ето защо Вагнер попита. Знаеш ли от коя страна са били онези мъже? Да, хората я наричат Испания. Следователно Испания. Предположението на Вагнер се потвърди. А робинята откъде беше? Продължи да пита. Султанът не знае. Какъв език говореше? Същият като на единия от затворниците. Те вързали султана и ограбили хазната. Отмъкнали по-нататък неговите камили и избягали с двама сумалийци, които сигурно са техни водачи и закрилници. На другото утро слугите намерили султан Ахмет и го освободили от въжетата. И той какво е предприел? Веднага изпратил много войни да ги преследват. В каква посока? Към морския бряг, тъй като бегалците нямат друга възможност да се изплъзнат, освен с кораб, а къде друга да ще го намерят, освен по крайбрежието. Цялата брегова ивица е заета. Султанът изпратил везира си към Бербера, а самият той дойде при мен в Сайла. Той е могъщ и ще не ще човек трябва да прави каквото поиска, иначе ще отмъсти. Голямо ли е отмъкнатото съкровище? Много злато красиви дрехи и скъпоценни камъни на стойност много милиони. Човек може да купи цяла страна с тях. В такъв случай робите сигурно са избягали. Не, те наистина отвлекли най-добрите и бързи камили и вследствие на това стигнали брега преди преследвачите си, но ние знаем, че в последно време не се е появявал нито един чуждоземен кораб. Тия дни духаше силен южен вятър, който е толкова опасен тук, че всеки кораб трябва да отбягва нашето море. Освен това, повечето мои кораби са разпратени да патрулират. Те ще срещнат бегалците, ако са намерили, или още търсят плавателен съд. Вагнер сведе замислено поглед. През главата му нахлу порой мисли. Двамата мъже бяха испанци, най-вероятно и момичето как бяха попаднали в ръцете на султана на Харар, прословут с жестокостта си. Сигурно бяха безогледно дръзки и съобразителни мъже. Навярно се намираха в тежко положение, но може би имаше начин да им се помогне. Като християнин и почтен немец, капитанът сметна за свой дълг да направи нещо за тях. По тая причина запита равнодушно. И вие не можахте да узнаете нищичко за тях. Не сте открили никаква следа. Лицето на валията приезло рад израз. Очите му блеснаха коварно и с диво доволство отвърна. Намерихме не следа, а нещо по-добро. Какво? Първо кажи, че робите не са при теб. Не са. До сега не знаех нищо за тях. Исках да кажа, че заловихме единия от двамата сумалийци, служили за водачи на бегалците. Хайде бе. Да. Аз разпръснах войните си да претърсят цялата крайбрежна територия. В близост до планината Елмес, там където се снижава към морето, пленили един млад сумалийц. Те го изненадали, когато си отпочивал край един извор. Той не намерил време да избяга и бил заловен, но въпреки това се бранил като шейтан и дори наранил няколко мои бойци. Те го разпитвали, ала той не отговарял. А и когато ми го доведоха тук, продължава да мълчи. Следователно не знае нищо за бегалците. О, напротив! Султанът на Харар тутък си го разпозна. Той е по-младият от двамата сумалийци, които били баща и син. Аха, тогава трябва да го разпитват, докато проговори. Не ще и думица да каже, но утре ще бъде измъчван, докато отговори на въпросите ни. А ако предпочете да умре, вместо да отговори, да върви тогава в гиената. Вие няма да заловите бегалците, защото корабите ви не чинят нищо. Да не искаш да ме оскърбиш. Не. Как ще заловите бегалците, ако са намерили някакъв плавателен съд? Имате ли оръжия и уръдия като моите? Имате ли кораб като моя, който плава толкова бързо? Че никой беглец не може да му се изплъзне. Валията погледна замислено към земята. Доводите на капитана изглежда го убедиха. Той отвърна със съжаление. Да, аде да, да имахме кораб като твоя. Но нямате, рече Вагнер, наблюдавайки го с Кришум. Бих се обзаложил, че ако се ангажирам с тая работа, ще заловя бегалците. Султанът е определил голяма награда за тях. 20 камилски товара кафе. Небеса! Та това е цяло богатство! По лицето на Арабина плъзна неприятна алчност, която прикола разума и вниманието му, и той възкликна. «Колко ще поискаш от наградата, ако ти се отдаде да ги заловиш?» Немецът се изсмя изкуствено. «Ба, аз съм по-богат от теб. Изобщо не се нуждая от възнаграждението. Но би ми доставило удоволствие да издиря бегалците». «Стори го, стори го!» – викнаха Джишама край, възбуден до крайност, че ще получи цялата награда, без да си мръдне и пръста. «Не става!» отвърна Вагнер със съжаление. Трябва да остана тук и да продавам товара си. О, ако пожелая, ще го продадеш за няколко часа. И как смяташ да се захванеш? Тук има четири големи кервана от Амхара – Шоакафа и Огаден. Аз самият имам нужда от много неща, жителите на Сайла също, а и султанът би закупил куп стоки, само и само да потеглиш. Според мен той сега е беден, та нали са му задигнали съкровището. Султан Ахмет има в себе си много сребро – което испанците не са му отмъкнали. Той е обрал всичките пари и на жителите на Харар. Всичко, което им принадлежи, е негово имущество. А керваните с какво ще платят? С слонова кост и масло. А в Сайла ние плащаме с бисери, които вадим край бреговете си. Ако заповядам днес да купуват само от теб, до до вечера няма да имаш никакъв товар. Капитанът се позамисли. За него бе голяма изгода да разпродаде всичко за един единствен следобед вместо да виси тук в продължение на седмици или да е принуден да плава от пристанище на пристанище. А от друга страна и разменните предмети му идваха добре дошли. Слоновата кост и бисерите. Тук толкова ефтини, в Германия имаха висока стойност, а полученото масло можеше да продаде изгодно в Индия. Ето причината да каже. Султан Ахмет ще се съгласили. Незабавно! Трябва само лично да говориш с него. Аз ще те препоръчам. Но в този момент навалията хрумна мисъл която отдавна трябваше да го осени. Той запита огрижено. Ама и ти също си християнин като испанците? В една страна ли живееш с тях? Не. Помежду ни има една голяма държава. Но религията ви е една. Не, вярата ни се различава от тяхната. Те са католици, а ние протестанти. Какво означава това? На капитана Хрумна, доста сполучливо сравнение. Той обясни: Нещо както при вас, зунити и шиити. А а тогава няма защо да се притеснявам, успокои се валията. Ние зумнитите мразим шиитите повече от неверниците. Вие също се мразите, така че можем да бъдем сигурни в теб. Веднага тръгвам да говоря с султана и ще издам заповед за покупко продажбата. А аз пък ти повтарям, че ще получиш 20-те камилски товара кафе, когато заловим белите роби. Виждаш, че ти желая доброто. Да се надявам, че няма да се излъжа в теб. Надеждата да получи 20 товара кафе заедно с камилите, заплени до такава степен алчния служител, че той възкликна. Аз съм твой приятел. Как е името ти? Казвам се Вагнер. Името е много трудно за произнасяне, едва ли не разделя езика на две, но това не променя нашето приятелство. Защо не дойдеш с мен до Сайла? Трябва лично да говориш с султана на Харар? Ще мога ли да се върна безпрепятствено? Заклевам се в името на Аллах, Брадата на Пророка и всички свети халифи, че ще дойдеш и ще си тръгнеш като свободен мъж и че ще заповядам да умъртвят всеки, който те оскърби. Можеш без страх да отнесеш стоките си в града и да продаваш. Виж, това няма да направя, понеже не всички търговци биха могли да бъдат честни като теб. Ще наредя да извадят съндъците и пакетите на палубата и да ги разтворят. Като на кораба ще могат да се качват само по 10 души да разглеждат стоките, които аз няма да продавам по-отделно, а на едро. А сега ще се приготвя набързо и ще дойда с теб на сушата. Капитанът даде на кормчията Хинриксе необходимите заповеди и отиде в каютата си. Там имаше да свърши две неща. Първо облече парадната си униформа и накачи по себе си цял арсенал оръжия, понеже искаше да направи впечатление на знатния мъж. И второ, той притежаваше един арабски речник, който си бе набавил, за да контролира до някъде преводача. Сега го разлисти, мърморейки си полугласно. Ама и кой да ти го разбере той език? Сега трябва да се мъча и лутам, да събирам думите една подир друга. И как ли всъщност се казва аз? Аха, ето го, аз се Ана съм. Това не го намирам, но тук е написано Ейда, което значи също. Ана Срани означава християнин. Следователно, ако кажа Ана Ейда на Срани, то ще има смисъла. Аз също християнин и сумалиецът веднага ще се сети, че възнамерявам да спася и него и другите. Така ще се обнадежди. Добре де, Ами Надежда. Как ли е? Тук е записано. Амел, ако изобщо е възможно да го освободя, то ще стане само през нощта. Хеме. Ето ти, как е и полунощ, нос в Ел така, него ще запиша отдолу. Въпреки че ми е трудно да прерисувам тези арабски букви. Вагнер взе едно малко листче и написа отясно наляво. А на Ей да насрани. Амел. Нос в Ел Лейл. Тъй. Промърмори той доволен. В свободен превод това означава: Аз също съм християнин, има и надежда, ще дойда в полунощ. В случай, че ми се удаде да бутна скришно бележката на човека, той ще ме разбере. Вагнер, Вагнер, само да знаеш твоят старец вкъщи в какъв опасен роман се забъркваш, за да освободиш една дивно красива рубиня. Е, най-важното е човек да има добро сърце, порядъчен ум и чифт свестни умруци. Капитанът нави бележката на малко ролце, мушна я в джоба си и се върна на палубата, където го очакваше валията. По-скоро приятел, отколкото подчинен, Хинриксен се обърна към него загрижено. Отправяте се към голяма опасност. Какво да правим, ако ви задържат? Сигурно няма да го сторят. Валията се закле, а един мухамеданин никога не нарушава клетвата си. Е добре, смятам, че до час и половина визитата ще е приключила. Не се ли върнете в рамките на два часа, започвам да обстрелвам града. Такмо това щях да ви кажа и аз. Няма ли да вземете ескорт? Не. Вярно, че в ориента се казва, колкото е по-голяма свитата, толкова е по-знатен човекът. Но от друга страна, нехрани майковците могат да си помислят, че се страхувам. Впрочем, на вас тук хората ще са по-необходими, отколкото на мен. Наистина ще можете да продавате едва след завръщането ми, тъй като преводачът ще бъде с мен. След като даде още някое и друго напътствие, капитан Вагнер слезе с валията и преводача в лодката. Скоро бяха на сушата. Пред северната порта чакаше носилката, с която беше пристигнал валията. Но, за да не оскърби госта си, той се отказа от нея и тръгна редом с него по невзрачните улички на града. Навсякъде се бяха стълпили хора и оглеждаха любопитно чужденеца. Те виждаха по богатото облекло, че той е командират на кораба. Когато валията и спътникът му стигнаха по стройката, в която живееше, Хаджиша Макрай отведе немеца в една стая, където освен няколкото килима се мъдреше и някаква вещ, наподобяваща стол. Вагнер се настани на нея. Арабинът заповяда да донесат чибуци и кафета. Той изглежда възнамеряваше да се отдаде безметежно на тези наслаждения, ала немецът запита кога ще мога да разговарям с султана? Седнал на една рогоска, преводачът. На него също бяха поднесени лула и кафе, преведе въпроса. След като се отморим и когато на него му е угодно. Я гледай ти, значи, когато на него му е угодно. В такъв случай желая час по-скоро да му стане угодно, защото иначе ще се разкаиваш. Защо? Защото не се ли върна на време, хората ми ще започна да обстрелват града. Попадението беше право в целта. Валията скочи като ожилен от килима, погледна нагоре да не би гюлетата вече да летят насам и изтена. В твоята страна трябва да има много решителни мъже. Потърпи малко, ще отида при султана да му разкаже за теб. С тия думи чиновникът се отдалечи. Преводачът поднесе чашата до устните си, я и погледна очудено немеца. Обслужващият ги негър напълни отново чашите и поднесе други лули до връщането на валията. Ела, каза той, султан Ахмед те очаква влязоха в една голяма стая. В задната й част подът бе издигнат и заслан с скъпи килими. Там седеше султанът и пушеше дълго наргиле. Той хвърли изпитателен поглед на капитана и се обърна сетне към преводача. Коленичи, робе, когато говоря с теб, той беше свикнал в харар поданиците му да разговарят с него само легнали по корем и смяташе, че проявява особено благоволение, като позволява на човека само да коленичи. Преводачът се подчини и застана на колене. Вагнер не разбра арабските думи, но ги свърза с раболепието на слугата си и го запита: Защо си на колене? Султанът заповяда. Тъй, тъй. А кой е твоят господар? Вие, кому значи трябва да се подчиняваш? На вас. Е, аз ти заповядвам да станеш. Султанът ще нареди да ме убият. Я стига? Преди това аз вече да съм му теглил един куршум в главата. Стани, ние останалите ще говорим седнали, а ти ще стоиш прав. Което е напълно достатъчно уважение.